Глава 23. Тиарнан беше достатъчно изнервена по време на пътуването по най-закътаните и отдалечени улички, но детекторът за метал пред вратата вдигна нивото и на тревожност на 8 от 10 обалната скала. Бренан със сигурност носеше кинжалите си със себе си, което значеше, че мисията им щеше да завърши зле. Наистина зле. Шейпшифтърът бе излъгал, че е част от глутницата на Лукас, което значеше, че е един от главорезите на Литън, но това не беше нещо ново. Тиарнан можеше да се обзаложи, че ученият е твърде параноичен, за да работи с хора, които не може да контролира. И преди бе срещала такъв тип хора, но онези не бяха луди учени. Бренан дори и за миг не се спря. Мина през металния детектор сякаш е знаменитост, ходеща по червения килим. Машината не издаде нито звук. След всичките и притеснения за война, машината избръмча силно, след като тя премина през нея и Тиарнан трепна. При което, изглеждащият изключително отекчен придружител, се оживи може би притеснен от възможността за опасност. Той скочи от мястото си, а ръката му стоеше пред джоба на якето му. Оръжия. Тиарнан се усмихна. Мобилен телефон. Сложи телефона си на малкия поднос до детектора и мина отново през него, но този път нямаше бучене. Литън, който през цялото време на практика подскачаше от крак на крак, ги поведе през тесен коридор към голяма конферентна зала. Презентацията ще се състои тук, а по-късно ще ви заведа в лабораторията, обясни на Бренан. Предпочитам по-небрежния подход, отвърна Бренан. Защо сега не обиколим лабораторията и да оставим официалната презентация за по-късно, може би дори за утре? Искам да видя какво сте направили с парите ми, така да се каже. Литън никак не хареса идеята. Лицето му придоби неземно лилав цвят и започна да пелтечи. Не, не, това няма да стане. В никакъв случай. Господин Бренан, знаете ни нас, учените, малко вероятно е да намерите друга група от хора по-вглъбени в следването на предначертаните от самите тях пътища. Трябва да им позволим да следват плана си, иначе ще се объркат и ще са много нещастни. Нещастните учени не постигат добри резултати. Какъв късмет, че вие, доктор Литън, не сте такъв, отвърна Тиарнан сладко, като намери за изключително трудно да се възпре да се засмее. Когато Литън се отдели от тях, мърморейки нещо за кафе и че щял да се върне след 15 минути. Бренан прекоси разстоянието, което ги разделяше, докато в един момент не се озова толкова близо, че дъхът му подухваше косата й, когато говореше. Не бива да дразниш злия учен. Тя потрепна леко от усещането на горещия му дъх, който нежно се спускаше по шията й. Знам, но страшно много ме дразни. Дори ако не го мразех заради всичко, което е сторил и онова, което представлява, пак бих желала да го сритам в топките, ей така, водена от общи принципи. Дълбокият тембър в смеха на Бренан изпрати още тръпки надолу по гръбнака и тя се отдръпна на разумно разстояние от него, преструвайки се на впечатлена от поднос с чаши с кафе. След това се сети какво искаше да го попита и бързо се върна, за да може да му зададе въпрос, като така да избегне подслушване или устройство за подслушване. Не беше параноя, тъй като имаше голям шанс опасенията й да се окажат верни. Как успя да преминеш през детектора, прошепна и почеса носа си, за да закрие устните си, в случай че са обект на видеонаблюдение. Може би пресилваше нещата. Каква е вероятността враговете им да разполагат с някой, който може да чете по устните? Единствените. Тя го прекъсна като дръпна главата му надолу и го целуна, а след това се престори, че заравя глава до ухото му. Стаята може да се подслушва. Може би е по-добре да прошепнеш в ухото ми? Той обви ръце около нея и я придърпа по-близо до силното си тяло. Най-накрая мисия, която одобрявам на 1000%, каза и той. Отвърна на целувката, като се възползва от ситуацията, за да погълне устните и напълно. Тя се почувства замяна, когато той спря. Единствените оръжия, способни да преминат трансформацията в мъгла заедно с нас, са тези, изработени от руда, добивана в Атлантида, наречена Орейхалк. Допълнителната облага от него е, че не задейства детектори за метал, при това маскира комбинираните с него метали, прошепна близо до ухото й. Радваше се, че гласът му звучи така дрезгаво, което означаваше, че налудничавото привличане между тях не беше едностранно. Дори и среброто. Сребро, попита Бренан и свъси вежди. Какво сребро? Каза на вампирите, че върховете на остриетата ти са от сребро.
Лицето му се отпусна в лежерна усмивка. Ах, познавачо на истината, изненадвам се, че ме питаш. Тиарнан премигна. Излъгал си. Наречи го повече блъв. Дойде нейният ред да се засмее. Бе така вглъбена във важните неща, като например, да не умре, така че не и хрумна да се ослушва за блъфове. Не поправим си, Бренан. Красива си, Тиарнан, прошепна и я целуна отново, но този път за кратко и веднага след като войнат надигна глава, тя чу гласове от коридора, идващи към тях. Започва се, каза тя. Време е за шоу. Бренан позволи на Тиарнан да се обърне с лице към вратата, но продължи да я държи за кръста, казвайки си, че тя се нуждае от уюта на допира му. А тя моментално щеше да разпознае лъжата му. Страхът за безопасността изпращаше адреналин и чиста, първична агресия по цялото му тяло. Усещания така силни, че трябваше да се насили, за да запази самоконтрол. Нямаше да се отрази добре нито на Тиарнан, нито на мисията, ако той бе първият, който извърши враждебно деяние. Литън нахлу през вратата и за пореден път напомни на Бренан за гризач без козина, което съвсем случайно доведе до странна любопитна мисъл, а именно дали не съществуваха и шейпшифтъри гризачи. Малко вероятно. Няколко облечени в престилки мъже и жени последваха Литън в залата. Ученият посочи голямата, предназначена за конференции маса и всички, с изключение на един мъж, който се забърза към оборудването върху едно от бюрата в близост до тях, заеха местата си. Добре дошли на мястото, на което се случва магията, каза Литън и посочи сградата, в която се намираха. Твърде грандоманско, не мислиш ли? Измърмори Тиарнан под носа си. Яростта на Бренан спадна с няколко бала, когато долови забавлението в гласа й. Неговата спътница не се страхуваше. Този факт направи много, за да потуши яростта, която заплашваше да го погълне. Моля, седнете, мъжът до оборудването се обърна към тях. Бренан и Тиарнан заеха последните свободни места в края на масата. Намираха се в най-отдалечения край от вратата. Бренан започна да си поема бавни и дълбоки вдишвания, за да се пребори с животинския инстинкт да бъде притиснат в ъгъла. Хищникът в него изобщо не харесваше ситуацията, в която бяха попаднали, без значение, че вероятно нито един от човеците между Тиарнан и вратата нямаше да се съпротивлява. Престилките можеха да скрият доста неща, между които и оръжия. Дори и Бренан не винаги можеше да надбяга куршум. Литън кимна и един от неговите учени, жена, раздаде по една синя папка на всеки. Поколеба се, когато стигна до Тиарнан, прехапа устни и хвърли поглед към Литън, който отново кимна, след което тя остави последната синя папка пред Тиарнан и се втурна обратно към мястото си. Пред себе си ще намерите документи, които детайлно описват много от най-важните открития в сферата на неврофизичния контрол, изтъкна Литън. Докато Бренан и Тиарнан отваряха папките, на екрана пред тях се появи образ. Група огромни, очевидно силни мъже, работещи на небостъргач. Всички те бяха радостни и се усмихваха към камерата. Но нито един от тях не беше човек. Всички са шейпшифтъри, каза Тиарнан. Може да го познаете по начина, по който стоят до сградата или от това, че тези двамата носят огромни стоманени гради с една ръка. Само шейпшифтърите притежават такава сила и ловкост. Но защо? Поправка, госпожи Цебаум, прекъсна я Литън, сякаш награждаваше свой ученик. Да, всичките те са шейпшифтъри. Но не само това. Това са мъже, които месец преди да бъде направена тази снимка, бяха безнадеждни скитници. Пиявици на нашето общество. Взели най-лошото от своята раса, насилие, надмощие, жажда за кръв, но стигнаха още по-далеч като сформирали банда, която да обикаля и тероризира цял Чикаго. Той млъкна и хвана реверите на престилката си, огледа наоколо и се засмя с типичната за него самодоволна усмивка. Превърнахме ги в достойни членове на обществото, и то само за 3 дни. Мислех, че каза 1 месец. Отбеляза Бренан. По всичко си личеше, че Литън е подготвен за въпроса. Ами, отне им 3 седмици и половина да научат всичко за строителството и да го усвоят. Всички в стаята, с изключение на Тиарнан и Бренан се разсмяха, но звукът бе някак уморен, сякаш е добре репетиран. Атлантът се загледа в документите пред себе си, като това всъщност бе прикритие, за да огледа всички присъстващи с крайчеца на окото си. Върху повечето от тях се виждаха издайнически признаци за изтощение и безпокойство.
Бледи и с измъчени лица, проявяващи своите нервни странности, като потупването с ръце по столовете и масите, нервничене или прехапване на устните. Не е нужно да си шейпшифтър, за да можеш да прочетеш езика на тялото. Обаче малцина избрани се бяха навели напред, явно чакаха нещо с нетърпение. Значи те бяха фанатиците. Тук имаше нещо нередно. Направих впечатляващо откритие, свързано с мозъка, продължи Литън, убеден, че той трябва да е в центъра на вниманието. Активността на опашатото ядро не само може да предвиди предпочитанията на хората, но може да засили вече взетите решения. Опашатото ядро не е ли част от стриатума? Попита ти Арнан, като с въпроса си напълно изненада Литън. Радвам се да разбера, че не сте само едно красиво лице, отвърна той и целият засия. Бренан забеляза, че учените от женски пол, както и някои от мъжете, се намръщиха на коментара. Потенциални съюзници, но изглеждаха твърде победени, за да се изправят срещу Литън, камо ли срещу вампирите, срещу които нямаха шанс. Тиарнан напълно пренебрегна забележката и насочи вниманието си към Литън. Да, права сте, опашатото ядро се намира в стриатума, който пък е отговорен за генерирането на движенията. Литън се раздвижи и образът на екрана се смени с такъв на диаграма на мозъка. Опашатото ядро изглеждаше по-скоро като прашинка захар от Атлантида и се намираше в лявата част на картината. Тиарнан подсвирна. Огромно откритие. Можете ли да активирате това ядро? Устните на Литън се разтегнаха в една необикновена и неприятна усмивка. Не само, че можем да ги активираме, госпожице Баум, но и да ги контролираме, а правейки го, контролираме желанията и произлизащите от тях действия на човека, чието мозък сме активирали. Тръскайки глава, Тиарнан се отпусна на стола си, след което се обърна към Бренан. Проклетникът е открил начин да контролира целия свят, изрече полугласно. И след като ни го казва, не възнамерява да ни позволи да напуснем това място, никога. Научното общество не само ще сложи край на проекта му, ще го стори толкова бързо, че свят ще му се завие, но ще последва и наказателно преследване. Има ли нещо, което бихте желали да споделите с групата? Попита подигравателно Литън. Много съм впечатлен, отвърна Бренан и въпреки, че мислите за откритията на доктора го побъркваха и той без вил и умруци върху бедрата си, не позволи това да се отрази на изражението му. Изглежда, че много добре сте употребили парите ми, докторе. Колко време продължава този контрол? Самодоволната усмивка на Литън се изпари и той прекъсна зрителния им контакт. Толкова дълго, колкото искаме, разбира се. Бренан не се нуждаеше от лекото поклащане на главата от страна на Тиарнан, за да разбере, че Литън току-що бе изрекал лъжа, но потвърждението още повече го убеди, че колкото се може по-скоро трябваше да измъкне Тиарнан от това място. Още ли те боли глава? Попита я той, а тя го погледна с изненада. След което той поклати глава. Преди да продължим трябва да ти дадем нещо за главоболието и да полежиш за известно време. О, не. Добре съм, отвърна му Тиарнан сурово и издърпа ръката си от неговата, а светлината на битката грееше в очите й. Толкова е впечатляващо, доктор Литън, моля продължете. Разполагаме с видео, което ще ви е интересно, господин Бренан. То ще ви покаже какво сме направили до момента, какво планираме по-нататък и най-вече, че в крайна сметка нашите изследвания и практически опити ще бъдат увенчани с успех. От първия образ на видеозаписа Бренан разбра, че положението няма да е розово, но дори и той, кален от хилядолетия, изпълнен с битки, не бе очаквал истинската дълбочина на злото, извършено в името на научните открития. Гласът на Литън, звучащ някак сурово, съпровождаше видеото и описваше проведени тестове и провалите, довели до крайния успех с експериментите върху хора. Видеото се фокусираше над два субекта, мъж и жена и в началото резултатите били доста безобидни. Субектите били подложени на процедура, съгласно която бяха завързани за стол с няколко електрода, прикрепени към телата им. Метална каска, обсипана с копчета и антени, подобна на онези от научно-фантастичните филми, които Вен и Райли така обичаха да гледат, бе завързана над главите им, а учените около тях приложиха нещо, което изглеждаше като поредица от електрошоково поле. Седящата до него Тиарнан стискаше облегалката на стола толкова силно, че кокълчетата на ръцете й бяха също толкова бледи, колкото лицето й. Това ли? Това ли е процедурата за активиране?
Литън кимна, но вниманието му бе фиксирано жадно към екрана. Да. В зависимост от нивото на естествената съпротива, която е различна за всеки субект, може да се наложи да повторим процедурата няколко пъти. Тест с обектът на екрана, жената изкрещя и изви тяло, а след това се отпусна отново на стола. Бренан видя сълзите, стичащи се от крайчеца на очите и на него му се прииска да удари нещо. Или някого. А основният му кандидат имаше наглостта да се изкиска. Понякога изпитват леко неудобство, проговори той, но не престана да се киска. Но щом приключим с тях, забравят за него. Значи също така може да влияете върху паметта. Попита Бренан, като веднага си представи най-лошото. Не точно. Нещо в цялостната процедура причинява слаба амнезия, но изглежда, това се отнася само за събитията около самия експеримент. Убедени сме, че тази травма е вследствие на процедурата. Не думай. Сопна се Тиарнан. Литън се смръщи. Всяко велико научно постижение или напредък изискват известни жертви, госпожи Цебаум. Вие какво пожертвахте, доктор Литън? Изстреля тя. Отказах се от високо поставена позиция в уважаван университет, за да създам този институт, озъби се Литън. След това събра достоинството си. Извинете ме, господин Бренан. Обикновено простите миряни трудно биха разбрали упоритата работа и отдадеността, съпровождащи такъв вид научни начинания. Тъй като вие и преди сте били силно ангажиран с подобни изследвания, съм сигурен, че можете да ме разберете. Разбира се, увери го Бренан. След това улови ръката на Тиарнан под масата и я стисна в знак на предупреждение. Все още не разполагаха с каквото и да е реално доказателство за онова, което се случваше. Но участеното и дишане подсказа на Бренан, че нямат много време преди тя да избухне. Моля, продължете, обърна се Атлантът към Литън. Видеото продължи с кратки сцени на хора в изпълнение на прости задачи, хора, извършващи постижения с физическа сръчност, която не са притежавали преди процедурата. Гледаха как субектите жонглират, ходят по тънко въже или изкачват скала. Активирахме тази жена, като я накарахме да вярва, че е концертиращ цигулар, обясни Литън и образите на екрана се смениха с такива, които показваха жената в стая и тя свиреше на своята цигулка с изражение на замечтано блаженство, изписано върху лицето й. Така красиво, но... Грешно, прошепна Бренан. Вярно беше. Музиката на жената беше технически изящна, но странно бездушна, почти толкова, колкото и очите й, когато камерата приближи лицето й в близък план. Помислете си колко много този талант подобри живота й. Каква красота! Това е Бах, ако не се лъжа, предположи Литън. Представете си музиката, която можем да дадем на света. Къде е тя сега? Попита Тиарнан. На световно турне. За първи път Литън изглеждаше попаднал в неудобно положение. Не. Тя. Ами. Тя преживя известни трудности. Какво значи това, какви? Трудности? Попита Бренан. В първия момент си помисли, че Литън няма да го удостои с отговор. Ученият стисна зъби и се втренчи в тях. Но след това свира мене. Тя се вманячи. Не искаше да яде, да спи или дори да спре, за да пие вода. Дори за секунда не оставяше цигулката и ставаше изключително избухлива, когато се опитвахме да я отделим от нея. Къде е сега? Тиарнан попита отново, като произнесе отчетливо всяка една дума. Литън я погледна с злоба, а яростта на Бренан се забиваше в черепа му, давайки начало на бучене, което едва не заглуши отговора на учения. Мъртва е, изстреля Литън. Свиреше на цигулката, ясно, докато не изгладня и се дехидратира. Свири до смърт. Бренан огледа всеки един от мъжете и жените, седнали на масата, търсейки реакция към новината, която изглежда всички вече знаеха. Някои изглеждаха засрамени и бяха свели глави с болезнени изражения на лицата си. Други пък бяха коравосърдечни, безразлични и дори отекчени. Няколко се усмихваха, сякаш за тях всичко е една голяма шега. Надяваше се точно тези последните да се опитат да ги спрат, когато си тръгнеха. Ръката на Тиарнан, която още стоеше под неговата на бедрото му, се стегна, докато пръстите й не започнаха да се забиват в кожата му, беше близо до повратната точка и той трябваше да я изведе оттам независимо дали тя го желаеше или не. Литън,
който очевидно беше в пълно неведение от ефекта на видеото върху тях, се обърна към екрана и образът за пореден път се промени. Стигнахме до интересните изследвания, продължи Лидън. Шейпшифтерите. Вследствие на мозъчната им структура, която е различна от тази на хората, имаме смесени резултати. Шейпшифтерите са хора, напомни му Бренан. Със сигурност го знаете. Литън се завъртя и впери поглед във Война. Те са животни. Мутанти. Има много малко човешко в тях. Но стават за лабораторни мишки, нищо повече. Дишането на Тиарнан се промени и тя издаде нисък, наситен с мъка звук дълбоко в гърлото си. Те са хора, ти. Ти. Литън я пренебрегна и се извърна към екрана, на който се виждаше показана в гръб жена, облечена в болнично облекло и шапка, а някой й помагаше да прекоси стаята. Очевидно беше болна или ранена, защото се препъваше. Убеден съм, че след като изгледате това, ще промените мнението си. Това е шейпшифтер лисица или накратко казано субект, първоначално открит в Бостън. Тя беше един от най-съпротивляващите се на процеса на активацията субекти, на който някога сме попадали, затова в продължение на малко повече от седмица ни се наложи няколко пъти да повторим процеса. Обаче най-накрая тя се поддаде. За съжаление, мозъкът ѝ отхвърли активирането, докато беше извън лабораторията на практически тест, не си спомням с точност, но вярвам, че беше убита от полицията. Изрече го с напълно спокоен и безразличен глас, сякаш обсъждаше времето. Бостън, повтори Тиарнан. Бостън ли каза? Тревожността на Бренан за Тиарнан скочи до невиждани висоти. Не трябваше да ѝ позволява да дойде тук с него. Литън беше напълно и опасно луд. Мъжете се преместиха от ъгъла на камерата, така че лицето на жената се виждаше за първи път. Тиарнан ахна и заби пръстите си в крака на Бренан. Това е Сузана, прошепна му. Това е Сузана. Ето го доказателството, което търсехме, трябва да вземем видеото и да се махаме от тук. На екрана се появи учен и Бренан огледа внимателно присъстващите, като задържа погледа си върху един от мъжете в дъното на стаята. Да, точно той стоеше на екрана и слагаше каската на главата на Сузана. Преди напълно да е успял да затегне проводниците по тялото й, тя изкрещя. Тиарнан скочи така бързо от стола си, че той падна на земята. Ах, ти, залкучи сине! Ще си платиш за това, което си изторил. Бренан се изправи до нея като междувременно извади кинжалите си от скритите им ножници. Май този сигнал е предназначен за мен. Глава 24. Ще се обадим в полицията, предупреди ги Тиарнан. Ще лежите на топло задълго. По-голямата част от присъстващите хукнаха да бягат, обзети от различни нива на паника, с изключение на Литън и онези, които Бренан бе обявил за фанатици. Ученият се усмихна с характерната за него малка и противна усмивка, като след това се обърна към мъжа до компютрите. Извикай охраната. Веднага. Това ли е новото определение на думата прикритие? Попита Бренан Тиарнан, докато тя изваждаше телефона от джоба си. Мислех, че ще съберем доказателствата, ще напуснем мястото и чак след това ще се свържем с органите на реда. Имаш предвид да ме скриеш на безопасно място? В идеалния случай, да. Жената започна да набира цифрите на телефона си. Не искам безопасност, а справедливост. Това, от което се нуждаеш, е да оставиш телефона. На мига, гласът на Литън разцепи въздуха като камшик. Или ще наредя на охраната да застрелят в главата първо вас, а след това и господин Бренан. Учените, които блокираха вратата, се разделиха като вода, за да могат четирима главорези да влязат в стаята, като, разбира се, бяха насочили оръжията си към Бренан и Тиарнан. Точно сега, господин Бренан, искам да млъкнете и да седнете обратно на стола си, за да догледате записа. Без съмнение ще искате да знаете какво ще направим с прекрасните ви пари, след като поемем контрол на дома ви. Не съм ли прав? Такъв ли беше планът през цялото време? Попита Бренан, докато пресмяташе възможностите дали бе в състояние да обезвреди всички главорези, преди един от тях да е застрелил Тиарнан. Нали не мислехте, че ще ви разкажа всичко това и ще ви пусна да си тръгнете? Засмя се Литън. Трябва да призная, че никога не съм ви приемал за глупак. Странно, започна Тиарнан, която току-що бе подхвърлила телефона си към един от останалите учени, аз винаги съм ви смятала за бездушно, способно на мерзости копиле.
Вълни от ярост излизаха от кожата и Бренан се чудеше как така никой друг не ги усещаше. Беше се разгорещила до такава степен, че изглеждаше невероятно, че боята по стените не е започнала да ври и кипи. Или може би причината да го усеща се коренеше в сливането на душите, което значеше, че ако нещо я нарани. За всичките си години живот, само веднъж се бе натъквал на обезумяла ярост и пътят, осеян с клане и разрушение, бе повече от ужасяващ. Ако някой от тях се осмелеше да нарани Тиарнан, щеше да го сполети нещо дори по-лошо. Докато яростта му се извисяваше все по-високо и по-високо, мощта на Бренан се надигаше, изграждаше ли изграждаше, докато тялото му не се изви в опит да я овладее. Мощ, търсеща своето освобождение, но толкова неконтролируема, че ако не я обуздаеше, щеше да взриви покрива. Почти несъзнателно погледна към тавана. Може би идеята не беше лоша. Моля, седнете, господин Бренан, настоя доктор Литън с преувеличена любезност. Има какво още да видим. Не искаме да виждаме каквото и да е било, садистично чудовище такова, извика Тиарнан. Ще те накарам да си платиш, дори това да е последното нещо, което ще направя. Литън се засмя, а смехът му бе продължителен и безмилостен. Ах, мила моя, госпожице Баум, проговори най-накрая, докато триеше очите си. Най-хубавото от всички клишета. Последното нещо, което вероятно ще сторите, включва вашето голо тяло и един, дори двама от моите пазачи. Обичат да пробват новите ни субекти, а аз не виждам причина защо да не им позволя да го направят. Няма да я нараните, изрева Бренан. Ние имаме оръжията, господин Бренан. Вашите кинжали не са ви от голяма полза, нали така? Но въпреки това, ми е страшно интересно да разбера как успяхте да заблудите детекторите на метал, отвърна Литън, след което повика охранителите. Моля, заведете ги до квартирите им. А и да не забравя, оставете ножовете на масата. Бренан нямаше друг избор. Пазачите бяха добре обучени професионалисти, а и двама от тях винаги стояха далеч от обсега му. Щяха да застрелят Тиарнан, ако той окажеше съпротива. Което значеше, че трябваше да се оглежда за възможност да действа, когато те напуснеха стаята. Докато излизаха от помещението, притиснати от двете страни от четиримата главорези, образите на екрана образуваха ярките и заплашителни картини на онова, което непосредственото бъдеще може би им вещаеше. Все още завързана за стола, Сузана крещеше. Само че този път го правеше, приела формата на лисица. Един от охранителите избута Тиарнан напред, при което тя усука глезена си и извика от болка. Слабият контрол на Бренан върху нрава му се срина. Затова сведе глава, преструвайки се, че гледа към пода, така че те да не видят блестящите му заради магията очи и призова мощ отвъд границите на всичко познато. Призова унищожителната сила на водата. Повика Грамотевица. Първият рязък тътен разтърси стените на сградата, а гърмът на придружаващата го мълния удари силно след него. Бренан засили магията си и градушката заудря покрива, като звуците от нея отекваха в цялата стая. Какво по дяволите? Извика един от пазачите, като несъзнателно погледна нагоре, след като още една грамотевица, по-силна от предишната, удари сградата и електрическата инсталация даде на късо. Залегни, извика Бренан към Тиарнан, с надеждата, че тя ще го послуша, но сметна, че не бива да разчита на това. Скочи към двамата главорези пред себе си и счупи врата на единия, преди мерзавецът дори да е успял да го види. Бренан се завъртя и изрита яростно другия в гърлото, не успя да прекърши врата му, но го повали на земята. Резервният генератор на сградата се включи и редица от лампи, чиято светлина бе по-слаба от тези, които преди малко осветяваха стаята, заблещукаха и Бренан тръгна към кинжалите си. Скочи над падналия на земята пазачи се насочи към масата, но след миг осъзна, че едно от остриетата му липсваше. Заби онзи, който намери в гърлото на третия охранител и потърси Тиарнан с поглед, която, ако се беше вслушала в него, щеше да се намира на пода, скрита под масата. Тя стоеше над тялото на един от учените и държеше кинжала на Бренан, от който капеше кръв. Жената вдигна глава и независимо, че хаосът бе погълнал стаята, тя се взря в Бренан, разкривайки ужаса и недоверието, обзели така изразителните й черти. Аз го убих, каза тя и някак си въпреки шума, виковете и крясъците, той успя да я чуе. Убих го. Изстрел разкъса шумотевицата и всичко спря.
Последният пазач се намираше на половин метър зад Бренан и стреля право в тавана, като парче от него падна на земята. «Искам да легнете на пода и да млъкнете», изрева той. «Всеки, който след 5 минути все още е изправен, ще бъде прострелян». Бренан не помръдна, а Тиарнан, изглежда, изобщо не беше чула заплахата, но всички, освен Литън, разбира се, се стълполиха на земята. Вероятно изпаднала в шок, тя просто стоеше изправена и се взираше в мъртвия учен. След миг пусна оръжието си и трепна при звука, който острието издаде, падайки на земята. Литън закрачи към нея, а Бренан се приготви да скочи между нея и ученият, но пазачът насочи пистолета си право към главата на Тиарнан. Нямаше начин да не улучи, след като се намираше на по-малко от метър от нея. «Просто опитай и мозъкът ти ще залепне по стената», предупреди го спокойно охранителят. Спокойствието му издаваше отличната му подготовка. Мъжът бе овладян и контролиран, когато всички останали се побъркваха. Щеше да убие Тиарнан, преди Бренан да е успял да се доближи достатъчно близо до нея. Атлантът сложи бавно ръце на главата си и освободи магията на водата. Дори и най-незначителната мълния можеше да стресне достатъчно мъжа, така че пръстът, който стоеше до спусъка, да потрепне. Тътенът от градушката, която се сипеше по покрива, намаля и след време спря. «Изритай ножа към мен», нареди пазачът. «Повече няма да те подценя, богаташче». Бренан се приближи до Тиарнан и изрита кинжала си. Той се спря близо до ботушите на пазача. Литън се взря надолу към мъртвия учен, онзи от видеото, след което дръпна ръката си назад и шамароса Тиарнан. Силно. Главата й отскочи назад от силата на удара му, а Бренан почувства болката и шока й. Крехкият му самоконтрол се разклати дори повече. Само оръжието, насочено към Тиарнан, го спираше да не скочи и да откъсне главата на Литън. «Нуждаех се от него, кучко», изрева с полилавяло от ярост лице. «Струва поне 20 като теб. Журналисти. Пиявици в нашето общество». Отново вдигна ръка, но след това поклати с глава. «Не. Не го заслужаваш. Имам далеч по-добър план за теб, Трейси Боун. Ще седнеш на стола. Тази вечер. Нуждая се от лабораторен плъх, за да се уверя дали машината функционира както трябва, след като поправихме щетите, нанесени върху нея. Има шанс да превърне целия фронтален лоб на следващия ни субект в пудинг». Той се засмя за пореден път с онзи отвратителен смях. «Кой може да го изпробва по-добре от вас? Ако я докоснеш, ще те убие бавно, Литън», зарече се Бренан и пазачът присви очи, очевидно преценяващ опонента си, след което затегна хватката си около пистолета. Литън махна с ръка във въздуха. «Млъквай! Не искам да те слушам. Нужен ни е само подписът ти за всички онези прекрасни преводи, за които ще се погрижим по-късно. С притесненията ми относно финансирането е свършено. Не е ли така?» «Предупреждавам те за последно, Литън», заяви следен и смъртоносен глас Бренан. «Ще те оставя жив, ако я пуснеш». Литън посочи пазача. «Ти, ако проговори, гръмни го. Не, чакай, ако каже и дума, гръмни нея. Само в кръка. Някъде, където ще я боли, но няма да я убие. Може би в ходилото». Пазачът кимна равнодушно, от което Бренан не можеше да каже дали нехайната жестокост на Литън отвращаваше мъжа, или беше просто поредният ден от живота на един наемник. Така или иначе не беше от значение. Беше насочил оръжие към Тиарнан. Също като останалите щеше да умре. Силата се изкачи по гръбнака на Бренан, стигайки до черепа му, докато мисълта, че костите му ще се разбият от могъществото й, не го осени. «Убий ги, унищожи ги, смърт за всеки, който заплашва моята жена», изрече силата му и за първи път в живота му тя имаше съзнание и глас, а гласът бе този на пълното унищожение на чудовищата, осмелили се да наранят Тиарнан. Бренан впрегна цялата мощ на самоконтрола си, за да не нападне, но гледката на пистолета, насочен към главата на Тиарнан, служеше като много ефективна каишка. Литън изрита в ребрата един от мъжете, които лежаха на пода. «Ставай, идиот такъв! Иди и доведи още охранители! Нуждаем се от помощ, за да ги заведем долу! Също така се обади на Деван и му кажи, че ни трябва екип за почистване. Един от неговите хора би трябвало да може да се отърве от тази бъркотия». Мъжът се изправи бавно и се затича към вратата. Думите на Литън изостриха и без това острото обоняние на Бренан и богатият меден аромат на кръвта сякаш внезапно проникна в помещението.
но вместо да започна да му се гади от миризмата, тя подхранваше необузданата му ярост, вследствие, на което хищникът в него се събуди и се засмя коварно. Скоро щеше да донесе смъртта на мъжете, посмели да заплашват неговата спътница. Внезапно значението на думите на Литън проникна през мъглата от убийствена ярост, завзела мозъка му. Спомена Девън. Значи вампирът стоеше зад всичко това. Бренан трябваше да предаде информацията на Алексий, който по думите на Аларик, тази вечер щеше да се върне в щаб-квартирата на глутницата на Лукас. Мисълта за разговора му с жреца му напомни за необходимостта да скрие шишенцето, което Аларик му беше дал. Бренан закратко се опита да установи психически път с някой от побратимите си, но Тиарнан издаде звук на ужас и концентрацията му се срина. Бренан, аз го убих, изстена тя и пълното отчаяние в гласа и го ужасяваше. Някой изгубил надежда не би бил в състояние да се бори, ала двамата с нея трябваше да го направят, иначе Литън щеше да я сложи на убиващия ума стол. Само през трупа ми, закле се пред себе си. Очите на Тиарнан се разшириха, сетне се прави на две като както от устните, така и от корема излезе странен и неприятен звук. Литън се развика да се изправи, но мъжът от охраната отстъпи няколко крачки назад от нея, без да сваля пистолета, сякаш също както Бренан и той знаеше какво следва. Тиарнан извика и повърна, докато не изпразни стомаха си. Литън се дръпна назад и настрани, за да го избегне. Веднага след като пристигнат останалите, искам да я махнете от тук, нареди Литън на охранителя. Ще се срещнем при килиите. Ученият си тръгна, преди Бренан да успее да каже нещо, каквото и да е, което можеше да го спре или забави по някакъв начин, а след това половин дузина тежко въоръжени мъже нахлуха в стаята. Тези мъже също бяха добре обучени, нямаха нищо общо с обикновени главорези. Работеха като екип, ескортирайки Бренан и Тиарнан по един коридор, след това през врата, която водеше към стълби, по които слязоха надолу. Надолу, надолу и пак надолу. До момента, в който стигнаха дъното и един от мъжете ги натика през врата, водеща към друг коридор. Бренан успя да пресметне, че зданието разполага с не по-малко от 4 подземни етажа. Пазачите, отговорни за Бренан, го държаха далеч от Тиарнан и разбира се, бяха насочили оръжията си към главите им. Електричеството тук долу, изглежда, не беше засегнато от мълниите, след като ярка флуоресцентна светлина огряваше коридора. Докато продължаваха напред, успя дори и за миг да съзре Тиарнан, лицето й бе бяло като платно, а на тази светлина изглеждаше дори зеленикаво сиво. Шокът я бе обзел и тя изглеждаше така, сякаш всеки момент ще припадне. Той трябваше да намери изход и да го направи бързо. Не хареса звученето на израза килиите или злокобния начин, по който Литън го беше казал. Пазачът зад Бренан го сръга между плешките с цевта на оръжието си и му се развика да побърза. Атлантът погледна през рамо и оголи зъби срещу него само заради удоволствието да го види как трепва. Внимавай с този, мъжът се обърна към колегите си пазачи. Не е с всичкия си, а и преди малко тотално се побърка. В отговор на изказването му Бренан започна да се смее, но продължи да се движи напред. Бил се побъркал. Идея си нямаха. Когато пристигнаха, войнато съзна, че опасенията му са основателни. Посрещнаха ги само отделни клетки. Тиарнан отново изстена и на Бренан му се прииска да разкъсва, изгаря и убива за нея. Желанието да я защити го раздираше като един от собствените му кинжали, оставени да лежат безполезни на пода няколко етажа по-нагоре. Бренан, извика го Тиарнан. Виждаш ли го? Млъквай, изрева един от пазачите в нейната посока и я запрати към решетките на клетката. Бренан извика заплахата, раздираща душата му на езика на атлантите, заплаха, която си проправи път през стиснатите му зъби. И ти да млъкваш, онзи зад него изрева отново, преди да забие силно оръжието в главата на Бренан, така че войнат падна на земята. Електрическите жици, Бренан. Погледни към жиците, извика Тиарнан, като пренебрегна заплахите на един от пазачите. Тя е еквивалент на електрическа ограда. Не каза ли, че? Тя извика, изглежда един от главорезите я бе ударил и Бренан, докаран до края на търпението си, скочи само за да се запознае отблизо с приклада на оръжието на другия пазач, по пътя си към вратата. Над света около него падна почти непрогледен мрак и той трябваше да се бори, за да остане в съзнание. Ако припаднеше, щеше да се събуди, без да знае за Тиарнан и двамата с нея щяха да са хванати в капана на Литън.
Едничката му цел бе да остане буден и да оживее, за да спаси своята спътница. Без значение колко трябваше да умрат, за да го постигне. Глава 25. Национален парк Йеллоустоун, щабът на глутницата. Алексий кръстосваше просторната площ на щаб-квартирата на Лукас, като на всеки няколко минути се спираше и затваряше очи, опитвайки се да установи психическа връзка с Бренан. Нищо. Мамка му, нищо. Нещо не е наред. Не е мълчание или празнина, които биха се случили, ако той е извън обсега ми, по-скоро като странно статично и... Замлъкна. Вярваше напълно на Лукас, но в огромната каменно-дървена стая имаше няколко члена на глутницата, пред които не искаше да издава нищо, свързано с това, което долови от Бренан. Имаше твърде много променливи шансове, че един от тях можеше да бъде компрометиран. Случвало се и преди. Всъщност нощта преди тази. Лукас го изгледа строго, но кимна почти незабележимо. Да сформираме съгледвачи на периметъра, нареди на втория в командването. Искам всички да са навън, за да се грижат за безопасността ни. Шейпшифтерът скочи без дори да срещне погледа на Лукас. Алексий не разбираше напълно политиката или иерархията в глутницата. Вярваше, че никой друг, освен един шейпшифтер, не би могъл да я разбере, но от друга страна, знаеше достатъчно за господството и шейпшифтерите, за да е наясно, че Лукас е един от най-могъщите алфи, които някога е срещал. На нивото на Итан, алфата на шейпшифтерите в Флорида, т.е. могъщ, но в същото време и мъдър. Мислите му за Итан се насочиха към Мари, сестрата на един от най-близките му приятели и безстрашен воин, Бастиан. Все още не можеше да повярва. Мари, главната девица в храма на Нереидите, се бе влюбила в Итан в рамките на едно толкова кратко пътуване до Флорида. Опитваха се да накарат нещата между тях да потръгнат, но както Грейс веднъж бе казала, Мари и Итан даваха ново и напълно различно значение на думата разстояние в израза връзка от разстояние. Пътуванията от Атлантида до Майами отнемаха много приготовления. А на Итан все още му беше забранено да пътува до Атлантида. Задълбочен размисъл. Попита Лукас и Алексий се откъсна от блуждаещите си мисли, за да осъзнае, че стаята се е изпразнила и двамата с алфата са сами. Нещо не е наред, Лукас, обясни му Атлантът и се завъртя, за да може да срещне и умрука си с купчината дървета, подредени до камината. Той гледаше, но с празен поглед, как тя рухна на земята и пъновете се затъркаляха по пода. Наханище и се хареса, подметна Лукас сурово. Шейпшифтерът прекоси стаята и стигна до една странична маса, след което наля две чаши с кафява течност и подаде едната на Алексий. Какво има? Войнат вдиша дълбоко аромата на първокласния, скочи през уши чашата на две глътки. Изтри устата си с опакото на ръката си и в този момент Лукас грабна чашата от него, като гледаше многозначително към дънерите на пода. Харесвам тези чаши, каза той и повдигна вежда, докато все още държеше бутилката. Алексий тръсна глава. Не искам повече. Имам нужда от бистрия си ум. Бренан не е точно изчезнал, но не е и там. Когато отворя психичната пътека към него, ме залива усещане на ярост и насилие, почти животинско в своята природа. Лицето на Лукас стана по-сурово от обикновено. Не ми минавай с тези предубедени глупости. Не са животните тези, които убиват без причина. Нямах предвид това и ти го знаеш. По-скоро беше като ярост и безпричинна болка, като на животно, заключено в клетка. Виждаш ли смисъл в думите ми? Лукас пресуши и своята чаша и я остави на масата, обмисляйки чутото. Може ли болката сама по себе си да блокира връзката ви? Не. Там е проблемът. Нещо друго, може би вид магическо или психическо смущение или... Погледът им се спря на лампите и друга теория обзе разума му. Електричество. Ами ако по някакъв начин е обвързан с електричеството или е държан в някоя от онези научни лаборатории, за които трябва да приемем, че са пълни с електрическо оборудване, очевидното умозаключение го връхлетя с силата на цунами. О, богове, Лукас! Какво ще стане, ако си играят с мозъка на Бренан? Ако тяхната наука влезе в сблъсък с проклятието на Посейдон, може да го унищожи. Спри! Спри да мислиш по този начин, така няма да постигнеш нищо, настоя Лукас. Първо, те не са в неизвестност от толкова дълго време. Така че е малко вероятно учените да са успели да извършват каквито и да е експерименти върху тях. Плюс това за тях той е господин Торбаспари.
ще се държат добре с него поне докато не открият начин да сложат способните си на убийство ръце върху парите му. Ако не са разкрили прикритието му, добави мрачно Алекси. Не е наясно какво знаят или с какви ресурси разполагат. Ти от всички хора би трябвало да го разбереш. През изминалата нощ още два от вълците на Лукас се бяха побъркали. Като единият убил жена си в леглото им, а след това се самоубил, използвайки няколко ножа. Изглежда се бе накълцал доста умело, преди очевидно да умре от кръвозагуба. Лукас, който бе виждал какви ли не прояви на насилие, пребледня, докато разказваше на Алексий за случилото се. Вторият поддал се на лудостта вълк, бил убеден, че е шейпшифтър ястреб, така че се качил на едно от най-високите дървета в близост до щаба и ми се опитал да полети. Дори и вълците не биха могли да оживеят след някои неща. Мъжът беше мъртъв, а всяка кост в тялото му – натрошена. Лицето на Лукас стана по-грубо. Когато докопам този Литън? Ако изобщо е той. Все още нямаме доказателства, напомни му Алексий. Точно за това ти Арнан убеди Бренан, че трябва да се върнат. Всички знаехме колко е опасно, но смятахме, че ще имат малко повече време, преди примката да се затегне, след като изглежда, че учените вярват, че Бренан е онзи, за когото се представя. А и да не забравяме, че Литън е отчаян за финансиране. Не може да го осигури от нормални източници, след като се занимава с налудничава наука. Нито една етична компания, болница или правителствена организация не би го финансирала. Алексий го стрелна с поглед. Неетичните обаче са изключително много на брой. Най-вече радикално насочените към шейпшифтерите, като цяло мразещи ги групи, които изникнаха през последните няколко години. Но Литън, той налапа въдицата. Моят компютърен специалист осигури прикритието за милиардера, настоя Лукас. Нужни са големи познания и достъп на ниво ЦРУ, за да бъде разгадано. Все още мисля, че прикритието им е непокътнато. Алексий застана пред прозореца и се загледа в задълбочаващите се сенки, предвещаващи идването на нощта. Може би това вече не е от значение. Ако могат да контролират ума на милиардера, могат да се доберат до всичките му пари. Защо да се задоволяват само с 10 милиона, след като могат да имат всичко? Ще ги открием, увери го Лукас. След като Хъни отведе децата, всички млади и по-възрастни надалеч, ни остават най-добрите войни и притесненията за семействата ни няма да ни разсейват. Ще ги намерим. Ще ги открием, и още как, закле се Алексий, поставил ръце на кинжалите си. Дори ако се наложи да вземем всеки проклет учен, намиращ се в сградата за заложник. Глава 26. Лабораторията на Литън, дълбоко под земята, Бренан се хвърли към решетките и за пореден път електричеството, минаващо по тях, го удари толкова силно, че го повали на земята. Този път, вероятно 10-ти поред, остана на земята по-дълго. Започваше да отслабва и да се изтощава като животно в клетка, лишено от завидната си логика и самоконтрол. Тиарнан. Яростта и ужасът, зародили се в него, го погълнаха, карайки го да избяга, да я защити, като междувременно убиваше самия себе си. Но обезумелият му разум бе подивял, настоявайки, че не му остава друг избор. Затова се подготви за следващия токов удар. Бренан. Една единствена дума, неговото име, но в нея се криеше силата да успокоява, да заглади ръбовете на лудостта достатъчно дълго, за да може той да вдигне глава и да я намери с поглед. Бяха я натикали в клетката до неговата и по-голямата част от охранителите останаха в стаята, като не пропуснаха да се подиграват на Бренан и да отправят противните си коментари към Тиарнан. Но тя не им обръщаше внимание, самата тя бе като оазис на чистотата на сред жестокостта и насилието. Не обръщаше внимание нито на пазачите, нито на клетката и всичко обграждащо я, освен на Бренан. Концентрирайки погледа си толкова съсредоточено към него, че той като че ли усещаше осезаемата му тежест върху кожата си. «Бренан, трябва да се успокоиш», каза му тя и в опит да му вдъхне увереност, се усмихна леко. Тя се опитваше да успокои него, след като той позволи да я хванат. Позволи да бъде наранена. Когато двамата с нея избягат, войнат щеше да прекара остатъка от живота си, опитвайки се да се реваншира за станалото. Искам да си спокоен. Заради мен. Полудявам, а ти не ми помагаш, продължи нежно тя. Срамът го обзе. Трябваше да се контролира, не толкова за себе си, а заради нея.
Затвори очи в търсене на спокойния си център, но бе невъзможно. Новооткритите му емоции се пенявеха като буря в морето. Можеше да надене подобие на успокоение, един камуфлаж, но все пак той беше далеч от истинското спокойствие. Не и докато тя не беше в безопасност в Атлантида, за предпочитане заключена в покоите му, през следващите най-малко стотина години. Бренан. Той отвори очи. Тиарнан беше пребледняла с потъмнели и измъчени очи. Каза му, че има нужда от него. Проклет да бъде, ако я разочарова. Мъжът, започна тя с мек и треперещ глас. Аз го убих. Той се приближи до делящите ги решетки, но така, че да не привлече вниманието на пазачите. Знам. Той беше чудовище. Видях как нараняваше приятелката ти на онзи запис. Заслужаваше да умре. Тя трепна едва доловимо. Толкова ли ти е лесно? Просто така избираш кой да живее и кой да умре. Без съдебен процес. Без никакви угризения. Аз не съм устроена така. Но той мълчеше, без да знае как да я утеши. Емоциите бяха твърде нови за него, като чужд език, чрез който не можеше да се изрази. Използването на думи като изхабени остриета сега щеше да доведе до по-голяма вреда, отколкото да помогне. И все пак си мислиш да, но ти така или иначе го уби, каза тя. Но, не беше точно така. Аз взех онзи кинжал, за да се защитя, когато един от пазачите тръгна към мен, след това се появи и ти започна да се биеш с тях, осветлението изгасна, чух гласа му и се завъртях. Щях да го ударя и, ами, предполагам, че не съм го направила, но острието беше в ръцете ми, а аз. Гласът изсекна и тя покри лицето си с ръце. Той знаеше, че ридае, защото всяко потреперване на раменете отчупваше поредното парче от сърцето му. Трябваше да я вземе в прегръдките си, но не можеше да направи нищо по въпроса. Електрическият заряд, течащ по решетките, щеше да убие всеки човек при малко по-продължителен контакт. Отново опита да открие спокойния си център, за да може да анализира възможностите им, но за пореден път стигна до същия очевиден извод. Двамата с Тиарнан се намираха в голяма опасност. Прецакани сме, а? Прошепна тя, докато изтриваше очите с ръкава си. Думите й бяха подсъзнателен отглас на мислите му. Не, не сме. Спомни си, че Лекси съвсем скоро ще тръгне да ни търси, боецът вложи в гласа си с повече увереност, отколкото изпитваше наистина. Аларик го бе предупредил, че всеки вид силна електрическа сила ще навреди на способностите им. Бренан имаше възможност да изучи окабеляването, което свързваше решетките, и си призна, че цялата система със сигурност може да се определи като масивна. О, да. Без съмнение бяха прецакани. Това беше лъжа. Не вярваш, че Лекси е тръгнал насам? Така ли е? Мисля, че трябва. Очите й се разшириха, когато вдигна глава нагоре, за да се взре в нещо или някой зад лявото рамо на Бренан. Какво ще кажете да оставите мисленето на мен, прозвуча груб глас с изявен акцент зад него. Слабоумниците, които ви пазят, трябва да сторят същото. Бренан се обърна бавно и застана така, че да може да вижда новия играч и все пак да не изпуска Тиарнан от поглед. Мъжът без телосложение като на един от бизоните в Йеллоустоун. Набит, широкоплещест, с толкова мускули, че вратът му се губеше. Не бе толкова висок, колкото Бренан, но два пъти по-широк и вероятно по тялото му нямаше и грам мазнина. Също така не бе никак глупав, острият му ум блестеше в необикновено сивите му очи, докато преценяваше ситуацията. Чух, че ти допада да се врязваш в решетките, каза на Бренан. Искаш ли да ми споделиш как така все още си жив? Бренан не отговори, а просто хвърли един пренебрежителен поглед към мъжа. Ясно. Не си шейпшифтър, нито вампир, и определено не си един от фае, така че се чудя какво ли зверче сме хванали в мрежата си. Британец. Или някъде от британските острови. Бренан не беше чувал нарицателното зверче от няколко стотин години. Богато зверче, намеси се един от палячовците, които наричаха себе си пазачи, и останалите се разсмяха. Млъквайте или аз ще ви накарам да го направите, обърна се съвсем спокойно към тях новодошлият. Все още изучаваше Бренан, който имаше чувството, че онзи се опитва да вникне в съзнанието му. Имаше определена психическа сила. Стой далеч от мозъка ми, изръмжа. Мъжът се засмя. След като Литън приключи с теб, ще ти се иска аз да съм този в ума ти. Лудият мръсник е голяма заплаха.
Би трябвало той да е заключен тук като животно, но работата е там, че той е този, който подписва чековете. Парите ли са единственото, което те интересува? Изкрещя ти Арнан. Готов си да измъчваш твои побратими човеци заради тези чудовища и всичко в името на парите. Пазачите се разсмяха, но не и британецът. Вместо това той просто насочи добре тренирания си мъртвешки преценяващ поглед към ти Арнан. Бих направил какво ли не за пари. Нищо друго няма значение, нали? И ако мислиш, че гаджето ти е човек, ами, тогава ви очаква много интересен меден месец. Точно така, Смити, само че, ако доживеят до медения месец, шансовете им не са добри, извика един от пазачите, което доведе до бурна радост у колегите му. Смити, ако това наистина беше името му, обърна мъртвешкия си поглед към гръмогласния глупак, който на мига престана да се смее. И така. Значи това беше мъжът, от когото трябва да се пазят. Бренан внимателно запомни всичко за него. Моментът за разплата щеше да дойде, и то скоро. Смити трябва да бъде първият, който ще умре. Той представляваше най-голямата заплаха. Смити заобиколи външната част на клетките, докато не стигна до тази на ти Арнан. Извинете ме, госпожице, но ще ви помоля да си свалите дрехите. Моля. Ти Арнан се дръпна толкова бързо назад, че почти се стълполи на решетките. Бренан извика своето предупреждение и тя се спря на дъх разстояние от мощното разтърсващо електричество. Ще оцелееш, увери я Смити. Веднъж. Бренан осъзна, че от устните му излизаха сериозни излъчни ругатни на езика на древните атланти, способни да отделят плътта от костите на човек. Тогава превключи на английски. Докоснеш ли я, умираш. Ще те преследвам, ще те удера жив и ще изям туптящото в гърдите ти сърце, ако докоснеш дори и косъм от главата й. Смити вдигна рязко глава при вледеняващата заплаха в гласа на Бренан и изглежда, че той също виждаше мъжа като единствената заплаха в залата. Заплахите не ми понасят добре, а и не наранявам жени, отвърна Смити сурово. Но съм повече от убеден, че тези идиоти тук не са ви претърсили за оръжие и не смятам да се превръщам в мъртвец, защото сладката ти кифличка е забила джобно нощче в сънната ми артерия, както между другото направи с идиота горе. Сънната артерия. Повтори ти Арнан, след което лицето й пребледня, докато в един момент не заприлича на призрак, или дори по-лошо, на вампир. Смити се ухили, показвайки големите си и криви зъби. Това е артерията. Знам какво е, изкрещя ти Арнан с нотка на лудост в гласа си. Не го направих, аз. Нямах намерение да го правя. Тя съвсем неочаквано седна на пода, придърпа коленете към гърдите си и сведе глава към тях. Искам този ден да свършва, прошепна, но Смити я чу. Ясно. След минути можеш да поспиш, но преди това искам да ми дадеш дрехите си, нареди той и от някъде извади голямо, смъртоносно изглеждащо оръжие. Действай, иначе ще стрелям в крака на приятеля ти. След това прокара безпристрастния си поглед по Бренан. Ти си следващият, сладкище, така че е по-добре да започнеш да се събличаш сега. Яростта погълна Бренан и в отчаянието си да стигне до Смити за пореден път се хвърли към решетките. Ударът от високото напрежение го изгори отвътре, преди да го запрати няколко метра назад. Бренан. Бренан. Ти Арнан вече се бе изправила и издърпваше блузата през главата си. Спри. Няма значение. Нищо от това не е от значение. Просто трябва да го преживеем. Бренан стоеше там, докато тялото му се разкъсваше от силата на електрическия шок и яростта, бореща се да завземе контрола над него, но щом задъхвайки се, вдигна глава и срещна погледа на ти Арнан, връзката между тях си дойде на място с едно почти доловимо штракване. Беше се взирал вътре в душата и знаеше това, от което тя се нуждаеше сега. Нужно и бе той да е под контрол, заради нея. Нямаше начин, дори и в деветте кръга на ада, той да я подведе. Гневът в него се превърна в лед и той кимна. Да, нищо не е важно. Свали блузата си, а след това панталоните си, докато ти Арнан правеше същото. Привидай, трепереща само побельо, яростта отново се надигна, но той я пренасочи към леда, където щеше да бъде добре пазена за по-късно. За момента, когато той щеше да си проправи път към свободата, като избиеше всички по пътя си. Пазачите подвикваха и правеха неприлични коментари, но млъкнаха, щом Бренан завъртя бавно глава към тях и ги прониза с поглед. Набелязваше ги. Един по един.
Смити протегна ръце през клетката и Тиарнан, препъвайки се, му подаде дрехите си. Той ги взе и ги разтърси, после ги потупа целите, за да провери за оръжия. Ако се завъртите, госпожице, продължи напълно лишен от емоции, може да останете по бельо, стига да мога да видя дали не криете нещо в него. Тя се поколеба, сетне отпусна ръце и направи един кръг, докато отново не се изправи лице в лице с Смити. Чудесно! Благодаря, каза той. След миг върна дрехите като, преди да ги облече, тя ги сграбчи от ръцете му и отиде в най-далечната част на клетката си. Без да казва и дума, Смити се обърна към Бренан и протегна ръка. Войнат премери шансовете дали Тиарнан би оцеляла, ако той хване ръката на мъжа и го дръпне близо до заредените с електричество решетки, докато високото напрежение не изпържи главореза. Дори не си го помисляй, друже, процеди Смити, когато погледът му се премести между Бренан и решетките. Всички оръжия са насочени към вас двамата, ала тя ще умре първа. Разбира се, че ще знае какво се върти в главата на Бренан. Това би сторил и Смити, ако ролите им бяха разменени, осъзна войнат. Оценката му за човека като заплаха, която въпреки че беше висока, значително нарасна. Той хвърли дрехите си на Смити, а след това сведе глава и се изкашля, като сложи ръка пред устата си. Когато се изправи, вампирът минаваше с ръка по шевовете на дънките му. Нека видя ръцете ти и се завърти, нареди Смити. Бренан го изгледа гневно, но изпълни заповедта му, като разпери пръсти, за да го увери, че не е скрил нищо между тях. Имаш кинжалите ми и нищо друго не може да мине през детекторите ти за метал, изръмжа между стиснати зъби. Изглеждаш като човек, който би си присвоил онова, от което се нуждае, обърна се към него Смити. Въпреки това трябва да ми кажеш как успя да прекараш кинжалите през скенера. Бренан се разсмя. Ама, разбира се. Пусни ме и ще си говорим надълго и на широко за всичко, което пожелаеш. Усмивката на Смити бе също толкова мъртвешка, колкото очите му. Да бе. Продължаваш да мечтаеш. Тогава хвърли дрехите му обрано. Ако бях копелето, за което ме мислиш, щях да запазя дрехите ти и да сваля прекрасното бельо на приятелката ти, а след това да оставя мъжете ми да се наслаждават на гледката. Какъв герой, процеди Тиарнан жлъчно, след което Смити се обърна към нея и се засмя. Тя можела и да хапе. Както и да е. След онова, което добрият доктор ти е подготвил, ще запееш друга песен. Може би дори ще искаш да ме опознаеш по-добре. Смити прокара одобрителния си поглед по тялото на Тиарнан и гневът в съзнанието на Бренан заплаши да стопи леда, но въпреки това само контролът му победи. На косъм. Смити се ухили по посока на Бренан и подигравателно му отдаде чест. Малко след това изведе пазачите, с изключение на двама и даде заповед другите да поемат смяната си в залата с мониторите. Тиарнан беше права за видеонаблюдението. Бренан взе решение да изчака Смити да напусне стаята и да се опита да потърси камерите. Вампирът притежаваше твърде остър ум. Допосле, друже, добави Смити и след това напусна стаята. Бренан се заигра с идеята да се опита да призове вода под формата на ледени копия, но непрестанното жужене на електричеството по решетките му напомни колко безсмислен би бил опита му. Възможността щеше да дойде при него. Само трябваше да прояви търпение. Бренан, продума Тиарнан и се приближи до решетките, които ги разделяха. Лицето й все още бе бледо като платно, сякаш страхът бе изсмукал кръвта от бузите й. Каквото и да обмислиш, не го прави. Страхувам се, че ако още веднъж се удариш в тях, те ще те извадят от строя и дори и да звучи егоистично, не искам да стоя сама. Не и след като. Гласът ти, който и без това бе тих, притихна още повече, до степен, до която той едва я чуваше, след като се събудиш няма да ме помниш. Тя се загледа в него, а очите й изглеждаха така големи на фона на пребледнялото й лице. Не мога да го направя без теб. Просто не мога. Бренан си пое дълбоко дъх. Никога, абсолютно никога повече няма да ти се налага да правиш нещо без мен, заклей се. А сега какво? Тя погледна към пазачите, които в повечето случаи ги игнорираха и съдейки по чутото, спореха за парите, които са заложили на спорт. Сега, каза Бренан, ще измислим план. Глава 27. Тунелите, дълбоко под национален парк Йеллоустоун. Девън можеше да си помисли, че в момента се намира в най-отвратителната ситуация за дългото си съществуване, ако преди това не се беше изправил пред луди древни вампири веднъж.
но напълно достатъчно пред самата богиня на вампирите. Това заемаше челно място в неговия топ-5. Ако всички от тях успееха да се измъкнат живи, това щеше да бъде първият вампирски конклав, на който някога е присъствал, в който случаят е такъв. Дори идеята за сформиращи съюзи вампири, известни с тяхната пословична неспособност да се държат добре с другите, беше нелепа. Девън забеляза Джонс, който стоеше от едната страна на голямата и гола стая, откъдето могъщият вампир държеше реч. Джонс беше този, който преди повече от век бе открил тези тунели и ги разширил с помощта на голямата сила на робския труд, който по-късно поел двойна смяна, като негова храна. Сега само костите на мъртвите работници знаеха местонахождението на заседателната зала на вампирите, а и всички бяха наясно, че мъртъвците не можеха да говорят. Освен ако тези мъртъвци не бяха вампири. Тогава не само, че приказките се разказваха, но бяха украсени или заменени с отровни лъжи. Нуждаеше се от Тиарнан Бътлер. Въпреки, че може би не беше така. Нейната дарба не се простираше до вампири и психопати. Тъй като много вампири бяха и психопати, Девън съвсем небрежно се зачуди дали лъжите им бяха по-неуловими за нея или двете условия взаимно се изключваха. Трябваше да я попита. Ако изобщо оживееше. Смит пресуши бокала, пълен с качественото бренди, от който до преди минута бавно отпиваше и го стави на масата. С кого говори по телефона? Девън сведе поглед надолу към телефона, който току-що бе затворил и отново погледна към Смит. Беше нашият любим гений, доктор Литън. Хванал е Бренан. Богаташчето. Точно него, намръщи се Девън. Изрично му казах да се сдържа и държи прилично, но той твърди, че Бренан е проявил насилие. Чудя се по какъв начин го е манипулирал Итан, за да се стигне до там, добави Джонс с подигравателна усмивка. Той е най-неприятният от всичките тези овце, които съм имал нещастието да срещна, но не мога да отрека, че копелдакът е умен. Има ли значение? Попита Смит. Нали набавихме парите, които ни трябваха? Не беше ли Бренан един вид милиардер? Девън свира мене. Предполагам. Но колко ли сме жалки, задето трябва да се крием по тунелите и да разчитаме на финансите на човеците. Кой сред нас е подходящ да бъде лидер, след като не можем да спонсорираме собствените си планове? Девън знаеше, че измежду всички вампири в залата, само той бе достатъчно богат, за да поеме част или дори цялата политическа намеса. Останалите също го знаеха. Джонс се изплю на пода. Всички знаем, че имаш пари, Девън, не е нужно да ни напомняш с дебелашки намеци. Но защо да харчим и стотинка от нашите пари, като лесно можем да контролираме овцете? Обви ръка около настоящия си кръвен роб, блондинка с замъглено съзнание, която изглежда, бе наследница на значително състояние от производство на сапуни. Джонс винаги разумно бе избирал хранителните си източници, но въпреки поредицата жени, които през годините беше поробвал, никога не успя да задържи завидно богатство. Защо да си прави труда, като може да завърти главата на друга богаташка? Девън се бореше да поддържа спокойното си изражение и да не показва отвращението, което изпитваше. Належащият въпрос е кой от нас ще кандидатства и поеме властта като приматор. Притеснението ми, разбира се, се крие в това, че ако постът остане свободен твърде дълго, хората ще започнат да се чудят дали изобщо има смисъл от приматор. Първо приматорът, а защо не и самият примус? Все пак 200 години достатъчно оплескваха нещата само с двете си мижави камари в Конгреса. Смит кимна. Човеците вече са вдигнали шумотевица, че сме твърде агресивни и неуравновесени, за да сме в Конгреса. Плюс това организират съвети из цялата страна, а и чувствата на омраза от тези, осмелили се да говорят против нас, са много силни. Хората вече по-малко се страхуват да говорят, заради многобройните успешни набези на бунтовници върху нас, изтъкна Девън. Джонс изсъска, а очите му заблестяха в ярко червено. Веднъж завинаги трябва да смажем тези бунтовници. Правят всичко по силите си, за да направят дупки върху нашия внимателно изграден образ на спазващи закона граждани. Ако успеят да ни изритат от Конгреса, законите, защитаващи нашите права, ще ни последват, добави Девън и ококори очи, като че ли тази мисъл за първи път минава през ума му. И проклетите шейпшифтъри ще са готови да запълнят тази празнина. Нали си имат влиятелни приятели, които разправят, че са хора, но с една малка разлика.
вирус, който от време на време ги кара да се преобразяват. Не са мъртви като нас, изказа се Джонс. Девън размъти кръвта в бокала си, след което го върна на масата. Студената кръв никак не го привличаше. Силата ще е в наши ръце, ако контролираме шейпшифтерите. Хората няма да имат никакъв шанс срещу съюзените вампири и шейпшифтери. Джонс удари си умрук по масата. И дума да не става. Ние не се съюзяваме с животни. Трябва да контролираме градините чрез процедурата, в която вложихме толкова време и пари. Само тогава ще можем да разчитаме на пълно господство. Девън наклони глава настрани. Разбира се. Защо мислиш, че заставам начало на тези усилия? Просто изтъквах, че за външния свят трябва да изглежда като съюз, иначе ще се стигне до масова паника. В крайна сметка няма как да се справим с ракети, изстрелвани от самолети или бомбардиране на крепостите ни. Технологията на човечеството е извървяла дълъг път от времето, когато използваха колове, факли и вили. Някои от вампирите в залата потръпнаха, вероятно връщайки се към спомени от преди векове, спомени за разярени тълпи от селяни, въоръжени само с тези оръжия. Ами Атлантида? Попита Джонс внезапно. Девън се скова. Атлантида. До нас достигнаха много слухове за отмъстителни войни, които твърдят, че са атланти и не бива да ги пренебрегваме, настоя Джонс. Със сигурност са забъркани във внезапното нападение срещу Примуса. Девън се изсмя любезно. Да не би да са довели Торбалан с тях. Или може би феята на зъбките? Джонс изръмжа голи зъби към него. Подигравай ми се, но знам какво съм чул и само глупак би пренебрегнал реална заплаха. Когато чуя истинска реална заплаха, със сигурност ще внимавам. За момента може ли да оставим идеята за подводни мъже, риби, идващи от изгубения континент, който Платон вероятно си е измислил, и да се върнем към плановете ни? Слушах достатъчно. Заяви Смит. Предлагам да гласуваме. Тук и сега. Девън да заеме поста на приматор. Никой от нас няма неговите политически връзки или състоянието му. Това ще се промени в момента, в който парите на Бренан станат наши, каза Джонс. Девън свира мене, симулирайки нехайство, което всъщност не изпитваше. Не искам мястото, но съм склонен да приема, ако вие желаете. Не забравяйте обаче, че всеки глас е подчинен на една основна и често непредвидима личност. Някои изглеждаха озадачени, други оплашени, но само един имаше смелостта да изрече името. Анубиса, Дидри, която стоеше тихо в ъгъла, се насочи към Девън. Нашата не толкова благосклонна богиня. Готов ли си да застанеш пред мерника й, любов моя? Девън се приведе към ръката и я целуна. Бих направил всичко за теб, скъпа моя. Жената извърна глава назад и се засмя, така че от звука по гръбнака му затанцуваха ледени тръпки. Да гласуваме, тогава. Всички ли сме за Девън като приматор? Всички вдигнаха ръка, с изключение на Джонс, който се вгледа яростно в Девън. Ако искаш позицията, може да я вземеш, обърна се към него Девън и се поклони грациозно. Джонс поклати глава. Знаеш, че не я искам. Но също така не горя от желание ти да я заемеш. Ти си хлъзгав кучи син и мога да надуша нещо гнило около теб. Просто все още не съм научил какво. Известно време вампирът изучаваше Девън с поглед, но след това тръсна глава. Веднъж, след като открия, ще се насладя да изтръгна сърцето от гърдите ти. Девън се усмихна. Очакваме с нетърпение това предизвикателство. Дидри скръсти ръце и се вгледа в Джонс. Гласувайте. Стига с тази драма. Кажете за или против Девън като новия приматор. Джонс вдигна ръка, после обърна палеца си нагоре. Девън не позволи на останалите да видят облегчението, което едва не подкоси коленете му, но се поклони в отговор на разпръснатите аплодисменти. Поздравления, приматоре, започна Дидри, хвърляйки подигравателна усмивка по посока на Девън. Ще получим ли овца във всяко гърне? Не беше ли пиле? Не обичам пилета, отвърна тя и потрепна деликатно. С всичките им неприятни пера. Ще се срещнем ли с нашия благодетел? Девън протегна ръка и Дидри съвсем нежно постави ръката си в неговата. Щеше да си плати по-късно, когато бяха сами, задето я бе поставил в такава позиция, карайки я да го докосне. След малко, отвърна и му показа резците си. От всичките тези приказки за овце и пилета. Огладнях. Доктор Литън ни чака, напомни и Девън.
Нека чака, тя го хвана за ръката и леко го задърпа към вратата с намерението да хапне нещо. Може би него. Девън надяна фалшива похотлива усмивка и докато подминаваше вампирите на излизане, им позволи да се посмеят на негов гръб. Преди да излезе, се обърна към Джонс и Смит. Ще се видим утре вечер в лабораторията. Смит кимна, а Джонс се вгледа в него с скритите под качулката му очи. След като се озоваха в коридора, Диедри продължи да го влачи още известно време, преди да влезе в една странична зала и да се отдръпне от него, трепереща от отвращение, докато трескаво изтриваше ръцете в панталоните си. Несъмнено, за да премахне всяка следа от усещането за допира му. Девън пренебрегна познатата болка и се престори, че не го е забелязал. Тя най-накрая приключи с натрапчивото триене и погледна нагоре към него. Какъв е планът? Не можем да говорим тук. Могат да нахълтат във всеки момент. Ще ги чуем, отвърна му нетърпеливо. А и наглеждам коридора. Та какъв е планът? Той се заслуша, за какъвто и да е звук, който да го предупреди, че останалите вампири са тръгнали по петите му, но когато не чу такъв, потрепна и каза. Прикритието им е разкрито, а дори ако не е, няма значение. Хванали са ги. Вероятно съюзниците им са им се притекли на помощ, в случай, че са намерили начин да се свържат с тях. Трябва да измислим какво да правим, и то бързо, каза и Девън. Но в покоите ми, не тук. Когато се завъртя с намерението да напуснат стаята, видя Джонс застанал малко зад ъгъла, обграден от половин дозина вампири от кръвното му потомство. Девън веднага забеляза, че те всички носеха тежки кожени ръкавици и на мига разбра, че положението никак не е розово. Наистина ли мислиш, че като един от най-могъщите вампири не мога да прикрия звука от приближаването си? Джонс се взря в Девън сякаш наистина очакваше отговор. Не мисля, че си достатъчно могъщ, за да избършеш собствения си задник без чужда помощ, отвърна Девън и свира мене. Изненадан ли си? Джонс изръмжа, а очите му блестяха в свирепо червено, но Девън не беше изчислил правилно. Той беше провокирал Джонс, надявайки се на лична атака, но вампирът с жест нареди на слугите си и те се отправиха към Девън и Диедри, която издаваше равномерни и ниски гърлени звуци зад него. Девън беше прав. Имаха сребърни вериги. Предстояха неприятности. Глава 28. Килиите на Литън. Тиарнан знаеше, че ако не успее да намери начин да помогне на Бренан да се успокои, той ще се прекърши и самоубие, докато хвърля клетото си, сломено тяло срещу тези електрически решетки. Стаята беше като стоманена, бетонна кутия, а скосеният таван, който макар и странно, но я навеждаше на мисли, че конструкцията наподобяваше повече на тази на пещера или тунел, в противовес с основите на една истинска сграда. Чувала бе слухове за система от тунели под Йеллоустоун, но те почти винаги се появяваха във вестниците заедно с снимки на голямата стъпка или извънземните бебета на знаменитостите, затова не им обръщаше внимание. Бренан, той. Смити казваше истината. Когато спомена, че не наранява жени, искам да кажа, но останалото също бе истина. Вероятно можем да го използваме, прошепна тя, без да сваля очи от пазачите. Няма да има смисъл, след като изпълни плана си, Бренан изръмжа, а очите му заблестяха в ярко зелено. Ти ще бъдеш поробена и на него няма да му се налага да те наранява. Тя потрепна при идеята, но след миг премигна. Изведнъж разбра защо Бренан прекара толкова време в криене на очите си или взирайки се в пода. Очите ти. Затова ли той каза, че не си човек? Очите на Бренан върнаха цвета си към обикновено, а не пламтящо зелено. Не. Мога да скривам силата си, стига да го желая. Той заподозря, защото оцелях след многократните контакти с решетките на клетката. Ще сме добре до идването на нощта, не мислиш ли? Загледа се тя към пазачите. Изглежда не им се занимава да ни притесняват и слава Богу. Смити ги предупреди. За наемен убиец има интересна ценност на система. Очите на Бренан не спираха да шарят наоколо, докато той оглеждаше всеки сантиметър от стаята. Трябва да се опиташ да си починеш, каза внезапно. Тиарнан се разсмя. Да бе, сякаш бих могла да заспя. Хваната в капан в леговището на лудия учен, паднах в заешката дупка, но вместо в страната на чудесата, се озовах в един от онези лоши филми на ужасите. Тя притисна колене към гърдите си и отпусна глава върху скръстените си ръце. Ако се появи убиец домат, се махам от тук.
Бренан я изгледа в недоумение, а после поклати с глава. И представя си нямам за какво говориш. Може би така е по-добре, отвърна тя и затвори очи. Изведнъж тръпка разтърси тялото и тя се сви още повече. Подът беше студен, а стаята – ледена. Просто не го беше забелязала по-рано. Миг по-късно нещо топло и меко се приземи на главата й. Усети аромата на Бренан и още преди да е отворила очи, знаеше, че това е неговата блуза. Придърпвайки я по-близо, тя си позволи кратка почивка, прекарана в фантазии, че топлината на материята всъщност беше утехата отново да се намира в обятията на Бренан. После се принуди да ги пусне, както ризата, така и фантазиите за онова, което никога нямаше да има. Подаде му я обратно, докато се опитваше да не зяпа мускулестата му и гола груд. Вземи си я. Ще измръзнеш. Той тръсна глава и избута дългите вълни на черната си коса от лицето си. Телесната ми температура е висока. Нямам нужда от нея, а на теб ще ти е от полза. Спомените за това точно колко висока бе телесната му температура, блеснаха в съзнанието и бузите и съвсем леко се зачервиха. Той се ухили с присъщата за него бавна и изкусителна усмивка, и в нея нахлу страх, че боецът знаеше точно за какво си мислеше тя. «Разкажи ми за Сузана», каза той като напълно я изненада. «Ако разбира се, можеш да понесеш да говориш за нея». Тиарнан се замисли, преди да му отвърне и осъзна, че наистина иска да говори за приятелката си. Не го бе правила преди, освен да сподели повърхностно с Рик и още няколко приятели. В общи линии им разказваше, че е имала приятелка, която била шейпшифтър. Убита в сблъсък с полицията. Обожаваше кафе, което е невероятно качество за една съквартирантка. По цял ден, а не само сутринта, заговори тя и се усмихна при спомена. Всички онези луксозни, с различни вкусове кафета. От време на време ме изненадваше с закуска в леглото, като винаги се опитваше да ме сюрпризира с нов аромат кафе. Звучи като страхотна приятелка, отвърна той. Не бих могъл да си представя, Алексий да ми носи закуска в леглото. Усмихна се на идеята, но усмивката изчезна, щом реалността я връхлетя. Затворена, в килия, от която вероятно нямаше да се измъкне с непокътнат ум. Тя. Убих онзи мъж, прошепна и ярките образи на окървавеното му тяло затанцуваха в предните редици на съзнанието й. Как ще живея с това? Загледа се в лицето на Бренан, върху което искаше да открие отговори на въпросите си. Как живееш с това? Правиш го, защото нямаш друг избор. Той те нападна, а ти се защитаваше. Не си искала да го убиеш, въпреки че го видя как измъчва приятелката ти. Бренан протегна ръка, сякаш да я докосне, но я свали, преди тя да достигне решетките. Тиарнан, нямаш никаква вина. Знам, че го вярваш, но определено имам вина, отвърна тя жлъчно. Въвлякох те в това и всичко е по вина на проклетата ми арогантност, заради която забравих за вероюто си като репортер. Проникни, разгадай историята и се умитай. Вината е изцяло моя. Лицето на Бренан стана по-сурово и още по-мрачно, ако това изобщо бе възможно. Аз съм воин с вековен опит в опасни ситуации. Не е ли моя по-голямата вина? Но. Достатъчно. Стига толкова, моля те. Кажи ми повече за Сузана. Казваше, че ти е носила закуска в леглото. Беше ли добър готвач? Тиарнан дръпна блузата му по-плътно около раменете си, като, преди да отговори, за момент потъна в топлината й, както и пропилия се в нея аромат на чиста, морска вода. Уханието на Бренан. Зная какво се опитваш да направиш. Искаш да ме разсееш? Действа ли? Малко, призна си тя. Мозъкът има невероятна способност за отрицание, не мислиш ли? Ако мисля за Сузана, не трябва да мисля за онова, което може да ми се случи утре. Утре Алексий ще пристигне заедно с подкрепление от Лукас и ние ще бъдем спасени, заяви Бренан, а очите му отново горяха. Тази нощ ще ми разкажеш за Сузана, а след това ще си починеш. Това и направи. Разказа му за Сузана, която имала собствена странна приумица, никога да не изрича лъжа. Специалността й била психология и изучавала лъжите и човешкото поведение. Всички я виждали като груба и дразнеща, можело да се каже, че било почти невъзможно да се живее в пълна честност в изисканото общество. Но тези качества превръщали Сузана в перфектната съквартирантка за Тиарнан. Било така спокойно да си с някого, около когото сетивата ти не дрънчали заради нехармоничния звук на изречената лъжа. Тиарнан дори харесвала приятелят на Сузана.
Свястно момче. Безгрижен. Единствените лъжи, които някога е изричал около ти Арнан, били от сорта новата прическа ти отива. Било славно, златно време. Мирът, заяви тя, е значително недооценен. Както и тишината. В продължение на почти 4 пълни години, прекарах повечето от времето си, с изключение, когато учех или работех, с Сузана, а към края на това време, с нея и приятеля й. Толкова много тишина и мир, дори повече, музикалната красота на пълната истина. Нямала ли си други приятели? Тя поклати с глава. Не ми трябваха други. Опитах се, но винаги ми се налагаше да избягам, когато започнеха да лъжат. Знаеш ли, вече не можех да ги понасям. Бях толкова разглезена покрай Сузана. Тя имаше още няколко приятели, които бяха страхотни и тъй като понякога обичам да прекарвам времето сама с себе си, използвах възможността да си вися в апартамента, когато тя излизаше. Но нещо се е случило. Да, случи се. Да, това е единият начин да се каже. Стисна ръцете си една в друга с надеждата да ги накара да спрат да треперят. Нещо се случи и тя умря. Бренан трябваше да утеши своята жена. Би дал ръката, с която въртеше меча си, за способността да премине през решетките и да вземе Тиарнан в прегръдките си, а след това да изчезнат през портала в Атлантида, преди пазачите да са успели да вдигнат пръст, камо ли оръжията си. Но порталът не отговаряше на повика му, не можеше да се свърже и с Алексий, беше сам, напълно безпомощен, хванат в капана на една бетонна клетка, намираща се дълбоко под земята, далече от убежището, което седемте острова предлагаха. Ако. Не ако. Когато я измъкнеше от тук, щеше да я завърже и да я предпази от склонностите и да поема рискове. Само мисълта за всички неща, които е правила, преди да го срещне бе достатъчна да накара сърцето му да изгуби ритъма си. Тя бе безстрашна и упорита, лоша комбинация за войн. Войнът поне разполагаше с оръжия и умения, за да се измъкне от задънените ситуации. Журналистите обаче. Той се скова принуден да признае недостатък в логиката си. Той беше славен воин, а ето къде го докараха подготовката и уменията му. Също както нея, бе хваната в капан. Тя беше шейпшифтър, както видя по-рано, преди адът да се отприщи, продължи внезапно Тиарнан. Шейпшифтър лисица. 4 години живях с нея и първият път, когато я видях като лисица, беше на това видео. Кога разбрах, че е такава? Обърна измъченото си от болки лице към него. Нощта, в която умря. Никога ли не ти е казала? Криеше го. Не знам как е успявала, след като никога не ме е лъгала, но е факт. Никога не я заподозрях. Тиарнан се засмя за кратко, но смехът ти беше горчив с едва доловима нотка хумор. Не я попитах, хей, превръщаше ли се в пухкаво животинче, което тича наоколо и яде зайчета при пълнолуние? Но все пак, като се замисля, можеше да й задам някои въпроси, като се връщаше у дома, след една от онези нощи, в които я нямаше. Не е нормално постоянно да подозираш приятелите си, отвърна и нежно Бренан. Не бива да се обвиняваш, че не си заподозряла. Не беше нормално преди има няма 11 години. Но сега всичко се счита за нормално. Приятели шейпшифтъри. Полицай вампири. Вампири в Конгреса, за Бога. Не мислиш ли, че Томас Джеферсън звезда и основателите се преобръщат в гробовете си? Звезда Томас Джеферсън е третият президент на САЩ 1801-1809, американски държавник, посланик в Франция, политически философ, революционер, агроном, градинар, земевладелец, архитект, археолог, робовладелец, основател на университета на Вирджиния, Б.П.Р. Познава ли си Томас Джеферсън? Бренан се засмя, но поклати глава. Не. Но въпреки това веднъж съм се срещал с амазонките. Напомняш ми за тях. Същия безстрашен, приключенски, изпълнен с въпроси характер. Те щяха да те харесат. Тиарнан му се ококори, но той не можеше да каже, дали идеята й се е харесала. Доставяше му удоволствие, макар и за кратко, да я разсейва и тя да не мисли за болката от историята и страха от настоящата ситуация. Това е най-странният, но въпреки това най-хубав комплимент, който съм получавала, отвърна накрая. Той си спомни нещо, което веднъж му бе казала. Дръж се за мен, хлапе. Всеки ден с мен се равнява на едно ново преживяване. Разпознала собствените си думи, Тиарнан се усмихна и очите й засияха. Усмивката й бе лека и изчезна на мига, но беше истинска.
достатъчно истинска, за да му покаже, че тя е силна и жилава и че би могла да издържи още съвсем малко. Толкова, колкото Алексия да ги открие и спаси. Бренан отказа да мисли как точно Алексия щеше да ги намери, след като не можеше да се свърже с него чрез психичната им връзка. Някак Алексия и Аларик щяха да намерят начин. Но ако не го сториха, нуждаеше се от малка пролука. Това е изражението, каза ти Арнан, като сниши гласа си още повече, докато двама нови пазачи дойдоха да сменят предишните. Лицето ти на хищник. Странно, но се чувствам в безопасност. След това и двамата замлъкнаха, затворили очи, преструвайки се, че си почиват, докато новите пазачи прекараха известно време до решетките в опити да ги подразнят. Лесно беше да бъдат пренебрегнати. Те не бяха никой. Литън командваше. Измежду всички главорези само Смити имаше сила и разум. Никой от останалите не можеше да каже нещо, което Бренан щеше да сметне за нужно да чуе. Атлантът наблюдаваше Тиарнан едва притворил очи, страхувайки се да ги затвори за твърде дълго време. Обзет от страх, че дори и няколкото минути, по време на които не я вижда, ще задействат проклятието. Тя се преструваше, че се унася, но всяка част от тялото й бе напрегната и готова да я защити срещу нападение. Тази негова жена имаше кураж. Неговата спътница. Никога нямаше да позволи да бъде наранена. Времето отлиташе. Може би бе минал около половин час и на пазачите им писна от игричките и се настаниха на удобните столове, намиращи се до най-далечната стена, където извадиха пиячка и нещо за хапване и започнаха да обсъждат жени и спорт. По-точно жените в спорта. Споменаха някакво ролер дерби, но Бренан не беше запознат с подобен термин. И без друго не беше от значение. Важното в момента бе да оставят Тиарнан на мира, за да може тя действително да си почине. Раменете й се бяха отпуснали и отдалеч изглеждаше спокойна, така че вероятно наистина бе заспала. Това го радваше. Тя се нуждаеше от почивка. Но тя отвори очи, с което му доказа, че е сгрешил. Сузана не беше само шейпшифтър. Искам да кажа, че това не беше единственото, което е крила от мен. Беше бременна. Трябваше му минута, да се ориентира и да продължи да следи историята, която тя отново започна, сякаш изобщо не е спирала. Бременна. Не е ли трудно да се скрие, дори и при хората? На устните на Тиарнан се появи лека усмивка. Така е. Или поне е по-трудно да се скрие след определен момент. Тя все още беше в първото си тримесечие, а коремът ти, почти идеално гладък. Нямаше да заподозра с месеци, след като, така или иначе, носеше широки и отпуснати рокли. Не е като да сме се разхождали голи из апартамента и да сме си правили пижамени партита. Бренан вдигна глава от скръстените си ръце. Би ли могла да дадеш повече подробност за последното? Тиарнан наклони глава. Коя част? А, тримесечие. Това е. Не тази. Частта с голите пижамени партита, моля, той я дари с най-фалшивата си порочна усмивка и точно както очакваше, тя се засмя. Гледали сме твърде много подивели атлантски момичета в самотните стари векове. Той кимна и въздъхна дълбоко. Уви, бях силно лишен от диви момичета, под каквато и да е форма или начин. Как го правиш? Как така се шегуваш, когато ние сме? Когато нещата са толкова страшни? Гласът ти бе равен, но очите, умоляващи. Правя го, защото са страшни, отговори той. Когато си в мрачна ситуация като тази, откриваш вътрешната си решителност. Смееш се в лицето на опасността, животът е най-непрогледен точно преди изгрев слънце и всички онези ужасни клишета, за които се говори, че са твърде много употребявани. Бренан хвърли един таен поглед към пазачите и след това извади малкото шишенце, което Аларик му беше дал, от джоба си. Също така го правя просто защото мога. Не бях способен да се шегувам през последните 2000 години. Не можеш да си представиш какъв ободряващ ефект има смехът ти върху ранената ми душа. И това ли беше шега? Ранената ти душа? Тиарнан се загледа в него, а от радостта, изписана на красивото й лице, нямаше и следа. Твоите речеви модели са много различни. Понякога говориш почти модерно, а друг път хвърляш изрази като 2000 години или коментари от рода на ранена душа, което е адски объркващо. Не мога да го спра. Представи си, че си изживяла първите десетина години от живота си в Франция, следващите в Испания, а след това в Германия.
В френския ти ще присъстват смесица между испански и немски думи. Не мислиш ли? Тя кимна. Чувала съм те да говориш и на друг език. Това езика на атлантите ли е? Той се обърна към главорезите, но те се смееха на нещо и не обръщаха внимание на затворниците си. Да, но нека да си остане между нас. Конлан ми поговори малко на него, когато дадох клетва да пазя съществуването ви в тайна, при първото ми посещение, погледът ти се сведе към ръцете му и тя прошепна, какво е това? Бренан бавно отвори шишенцето и смени позицията си, като след миг се престори, че се прозява и разтяга, а после кашля. Докато ръката му покриваше устата му, той капна две капки от еликсира върху езика си. Той, подобно на течен огън, незабавно проправи жарка следа надолу по гърлото му. Каквото и да беше, несъмнено даваше усещането, че работи. Атлантът отново промени позицията си и докато го правеше, затвори флакончето и го върна обратно в джоба си. Надяваше се, че повече няма да го принуждават да се съблича. Първият път извади късмет, когато успя да го скрие в устата си, преди да даде дрехите си на Смити, но се съмняваше, че щеше да успее да заблуди наемния убиец още веднъж. За жалост, в студените му и мъртвешки очи имаше огромно количество интелект. Тиарнан все още го гледаше втренчено, но очите й бяха свити и той можеше да каже, че е на път да изисква отговори на въпросите си, затова я изпревари давайки и късче информация и още един въпрос. Аларик ми даде малко освежаващо питие, което ще ми помогне да не заспя. Не мога да си позволя да поемам рискове, след като знам какво се случи сутринта. Кажи ми повече за Сузана. Радваше ли се, че носи дете? Ще бъде ли достатъчно? Прошепна му, като напълно игнориране с копосаните му опити да смени темата. Ще свърши ли работа? Не зная, но усещам прилив на енергия дори сега, докато говорим, отвърна той и говореше истината. Вълна от щипеща топлина го обливаше, блестящи точици обгръщаха зрението му, докато в един момент Тиарнан изглеждаше сякаш е покрита с сребърна позлата. Образът предизвика реакция в пениса му, който подскочи в панталоните му, карайки го да изръмжи заради изключително неподходящия момент да се прояви либидото. Купнежът очевидно не се влияеше от нищо и нямаше да отстъпи пред опасността или най-малкото абсолютната невъзможност. Бренан, за какво мислиш? Повярвай ми, не искаш да знаеш, отговори, а след това върна разговора към някак си по-безопасна тема. Аларик ми даде отвара, така че е проява на богохулство да мисля, че няма да действа, по начина, по който той ми е казал. Наистина ли искаш да чуеш повече за Сузана? Само ако желаеш да ми разкажеш. Тиарнан вдиша дълбоко. Най-важната подробност, която остава да се спомене, е, че тя е мъртва и аз я убих. Глава 29. Тиарнан така ясно си спомняше онази нощ, като че ли се бе случила едва преди седмица. Опитите й да преглътне буцата, която възпираше думите й, беше напълно отделен въпрос. Шокът обгърна лицето на Бренан секунди, преди той да се върне към нормалното си безстрашно изражение, бе онова, което я стимулира да продължи. Той трябваше да знае. Изпитваше отчаяната нужда да го каже, най-сетне, най-накрая да го каже. Работех върху една история. Тази история всъщност. Слуховете за поробването на шейпшифтъри тък му бяха плъзнали, а аз имах източник и така да се каже, бях последите на голямо откритие. Току-що излязла от колежа, будувах по цели нощи, убедена, че съм последите на нещо голямо. А вълнението, не мога да намеря подходящите думи, с които да го опиша. Да вярваш, че си герой, борещ се в името на по-възвишеното добро. Тогава, по средата на изречението, тя замлъкна, осъзнала какво казва и най-вече на кого. Устните на Бренан се извиха в краищата. Мисля, че мога да си го представя, отвърна той. Разбира се. Ти го разбираш по начин, присъщ на малцина хора извън журналистиката, полицейската работа или медицината. Това е призвание. Желанието да помагаш и да си част от нещо по-мащабно от самия теб. Да поправиш грешките на обществото. Тиарнан млъкна за пореден път и завъртя очи. Както и да е. Дърдоря глупости. Аз бях в центъра на събитията, изпълнена с вълнение, новината бе сериозна, дори мога да кажа, огромна, и имах връзка в Бостън. Имах доказателство, че местен учен е замесен в конспирация, свързана с отвличането и експериментирането върху шейпшифтъри. Бренан се наведе напред с ръце, стиснати в юмруци до бедрата му.
Доброволно си се забъркала в това. Повече от доброволно. Говорим за моята история. Аз я ръководех, дори не споделях от страх, че ще ми откраднат материала под носа ми. Онази нощ трябваше да се срещна с шейпшифтър Мечка, изгубил приятел заради тези отвличания и имал информация за мен. Мечка, изръмжа през зъби Бренан. Мечките са един от най-опасните видове измежду шейпшифтърите. Тя кимна, докато внимателно го наблюдаваше, в случай, че направи движение и отново забие глава в решетките. Мускулите му изглежда се бяха стегнали или вкаменили, сякаш с радост би ударил нейната глава в същите тези решетки. Обаче вникнала в душата му, Тиарнан го разбираше напълно. И тогава бе видяла, че в него се таи свръхзащитническа ивица, широка повече от километър. Освен що се отнасяше до нея. С нея, тази линия можеше да обхване целия океан. Плашеше я, дори я побиваха тръпки. От доста време на никой не му е покало до толкова за нея, че да иска да я защитава, освен може би Рик, но дори и с него, историята винаги беше на първо място. Както и да е. Продължаваме напред, каза тя. Сузана избра точно тази нощ да ми каже, за бебето. Бях така развълнувана за нея, а двамата с приятеля й бяха толкова щастливи. Предполагам, че бе решила да сложи всички карти на масата и затова ми сподели, че е шейпшифтър. Шейпшифтър лисица. Бренан кимна. И това те е наскърбило. Не разкритието, че е шейпшифтър. Смятах, че е готино, имах хиляди въпроси. Но ума ми не можеше да преживее факта, че през всичките тези години го е крила от мен. Знаела е, че е такава, откакто е навършила 13 години и 4 години го е криела от мен. Най-добрата е приятелка. Раздразнена, Тиарнан прокара ръка през косата си, надявайки се той да я разбере. Толкова време да живеем заедно, а тя да няма достатъчно доверие в мен, за да сподели най-дълбоката си тайна. Постъпката й те е наранила. Едва не ме пречупи, призна Тиарнан. Честно да си кажа, държах се детински и избухнах. Разкрещях и се, че не ми е приятелка, след като аз мога да й се доверя, а тя на мен, не. Такива ми ти неща. Заради историята, която преследвах, не бях спала с седмици и да кажем, че си изпуснах нервите. Излязла си за срещата. Попита я Бренан, а в ясните му зелени очи се виждаше съчувствие и нещо по-дълбоко. Споделена болка. Разбира се. Корелия и бебето. Тя кимна. Да. Последното нещо, което казах на жената, която за мен бе по-близка от сестрата, която никога не съм имала, бе, че може би трябва да се изнеса и да ги оставя да си живеят като едно голямо и щастливо семейство. Тя усети горещите, горчиви сълзи да се стичат надолу по лицето й, но не си направи труда да ги изтрие. Умря с мисълта, че я мразя. Не, възпротиви се Бренан. Отишла си от този свят, знаейки, че ти я обичаш. Приятелите и членовете на семействата се карат и спорят, но това не значи нищо. Такава е човешката природа. Любовта не е идеално търпелива, мила и безоблачна. Любовта е непостоянна, бурна и прощаваща. Той се приведе към нея. Тя ти е простила, Тиарнан, и вероятно го е сторила още преди да си излязла от апартамента. Жената, която описа, не би постъпила по друг начин. Изведнъж речен камък с големината на един от бизоните в Йелоустоун падна от сърцето на Тиарнан, защото знаеше, че той е прав. Сузана никога не таеше злоба, дори когато Тиарнан изяждаше последното кисело мляко или забравяше да й предаде съобщение, или се дънеше по стотици хиляди начини, както един познавач на истината, погълнат от нуждата да живее и да бъде част от обществото, би се издънил. С закъснение осъзна, че използва термина на Бренан и се зачуди дали, ако приеме определението му за таланта й, то това значеше, че тя наистина е тази, която той казваше. Че дарбата й бе дар, а не проклятие. Но все още не му бе разказала остатъка от историята. Може би дори и той щеше да я погледне с същата погнуса, която тя самата изпитваше към себе си от нощта, в която Сузана бе умряла. Не й казах. Не я предупредих за отвличанията, въпреки че току-що ми беше признала, че е шейпшифтър, призна тихо тя. Избягах, погълната от ярост, за да отида на срещата и не й казах. Сълзите замъглиха зрението й, така че тя трябваше да ги избърше с ръкава на блузата на Бренан. Когато няколко часа по-късно се върнах в апартамента, готова да й се извиня, задето съм се държала като задник, нея вече я нямаше. Никога повече не я видях. Отвлекли са я.
предположи Бренан и чертите на лицето му се изостриха. Точно така. Следващият път, когато я видях, беше 3 месеца по-късно по телевизията. Тя се биеше с половината дивизия за паранормална активност и операции на Бостън. Беше толкова силна, Бренан, хвърли един от тях през колата му. Те. Наложи и се да замлъкне заради болката, която не й позволяваше да диша. Той чакаше, даваше и време, без да я притиска. Когато Тиарнан най-после можеше да диша, срещна погледа му. Застреляха я като куче. Там, на пътя. Свикаха пресконференция и казаха, че тя е отговорна за бруталното убийство на местен политик, но аз знаех, че това не е възможно. Докато не свързах 2 и 2, историята за контрола на ума, над която работех и отвличането й. Ако й бях казала, ако я бях предупредила. Болката я погълна и тя зарови глава в ръцете си, борейки се да не издава шум, за да не привлече вниманието на пазачите. Ако си я предупредила, е щяла да бъде по-внимателна, но е била млада и влюбена, а онези години са били и все още са добре организирани и обучени убийци, отсече Бренан. Така или иначе, са щели да я отвлекат. Вината не е твоя, Тиарнан. Никой друг, освен Литън и чудовищата, с които работи, не е отговорен за това. Ти не си я убила. Думите му напоиха изсъхналата й душа като благословия, водейки със себе си топлина и светлина, вдъхващи надежда в мрачните кътчета на сърцето й, кътчета, за които се опасяваше, че никога няма да бъдат спасени. Не съм я убила, продължи тя и изкова още една брънка към веригата, която ги свързваше. Също както ти не си убил Корелия и детето й. Главата му се стрелна нагоре и измъчено изражение помрачи очите му. Двете неща са коренно различни. Грешиш. Или ще признаеш, че не носиш вина за смъртта на Корелия, или ще оставиш мен и вината ми за Сузана на мира, заяви тя, отчаяно желаяки той също да намери опрощението, което предлагаше на нея. Изненадата изгря първо в очите му, а сетне промени цялото му изражение. Озари го. Като че ли товар точно като нейния или може би тежащ дори повече, заради двувековната притегляща го гравитация, започваше да се надига. Ти си повече от всичко, което някога бих могъл да заслужа, Тиарнан Бътлър, отвърна и с нисък и дрезгав глас. Ще те заведа на безопасно място, далече от този ад, дори и да е последното, което ще сторя. Ти си моя, моето откровение и изкупление и аз никога няма да те пусна да си отидеш. Наситеността в гласа му разтърси центъра на съществото й, но споменът за видението, което получи при сливането на душите, все още присъстваше в съзнанието й по-ясно от всякога. Детето, което той не можеше да разпознае. Вероятно, само вероятно, видението можеше да бъде променено. Все още искам да проведа онзи разговор с Посейдон, информира го тя, но една прозявка се изплъзна от устните й по средата на изречението. Гладът и изтощението най-накрая си казваха думата. Сега си почини, нареди той. Аз ще бдя над теб, а утре сутринта, след като сме избягали от този капан, ще обсъдим срещата ти с Посейдон. Тиарнан искаше да му каже, че няма начин да заспи върху бетона в килията, докато способни на убийство главорези и луди учени планираха какви ли не ужаси и за тях, но клепачите я убедиха в противното. Затова кимна и се свива възможно най-стегнатата топка, на която бе способна, в близост до решетките, но на възможно най-безопасното разстояние, така че да не ги докосне в съня си. Малко преди да се унесе, я застигна една мисъл и тя не можеше да се сдържи да не я изрече. Така че вдигна глава и погледна към Бренан. Защо не кажеш на Посейдон, че съжаляваш? След всичките тези години той със сигурност ще приеме извинението ти. Не мислиш ли? Дори и боговете трябва да могат да прощават. Той се загледа в нея, докато устата му ту се отваряше, ту затваряше, но известно време не изрече и дума. Да му кажа, че съжалявам, отвърна той, сякаш думите сами по себе си бяха откровение. Ти си чудо, Мямара. Наистина си. Тя се усмихна вяло и се остави на вълните на изтощението. Мямара и на теб, приятелче. Не забравяй, че знам какво означава. Ако ме измъкнеш от тук, можеш да ме наричаш както си пожелаеш. Бренан успя да поеме още 2 капки от отварата, изключвайки напълно вероятността да е предозирал. Най-важно за него бе да остане буден, за да пази Тиарнан. Да не я забрави. Горещината от изфабрикуваната от течността енергия отново запрепуска по тялото му като цвърчеше през всеки кръвоносен съд и всяка кост.
Кожата му пареше и го сърбеше, като дори и косата му изтръпна. Усещането беше неприятно, но не болезнено, защото физически се чувстваше много добре. Емоционално обаче бе далеч по-различно. Емоционално се чувстваше като разпънат отвъд пределите на търпимостта. Гневът се разгаряше в ярост, а страхът за безопасността на Тиарнан се превърна в истински ужас. Той се загледа в нея, свита там на пода и отвращението, задето се бе провалил в задачата си да я предпази, се промени в абсолютна ненавист. Бренан седеше там, а тялото му се тресеше от силата на всичките тези емоции, с които можеше да се бори. Бе в състояние да ги пребори. Само че последва друга. Желание. Надигащото се желание прерасна в бурна страст. Ръцете му се свиха в отчаяната си нужда да я докоснат, да я вземат, да потопи пениса си в горещата й сърцевина и да й достави удоволствие. Отново и отново. Хей, виж, здравенякът трепери. Мислиш ли, че плаче за майка си? Бренан вдигна глава, за да види двамата пазачи, които стояха до решетките. Оголи зъби в тяхна посока и изрева, но те започнаха да се смеят. Смееха се, а той знаеше, че ще ги убие. Прекараха още няколко минути в подигравки и дразнения, но за щастие, Тиарнан не се събуди. Щом един от тях даде отвратително предложение свързано с онова, което биха искали да сторят с Тиарнан, Бренан изгуби контрол и се хвърли към решетките. Също както по-рано, контактът с електричеството, което вървеше по тях, го запрати назад, но този път едва не изгуби съзнание. Стимулаторът в еликсира, изглежда, стимулираше всичко, емоциите, усещанията, дори и мисълта, защото Бренан осъзна, че съзнанието му се движи с скоростта на мълния, оглеждайки, анализирайки. В търсене на решение. Щеше да остане неподвижен. Нямаше да реагира. Още една среща с решетките можеше да го убие, а Тиарнан се нуждаеше от него. Остана там с безизразно лице и пренебрегна обидите на пазачите, докато те, явно отекчили се, се върнаха към столовете и храната си. Щеше да изтърпи, а след това, да унищожава и двамата с Тиарнан щяха да бъдат в безопасност. Тя ще бъде извън опасност. Повтори го много пъти в ума си и тази мисъл стана негова мантра. Когато Литън пристигна няколко часа по-късно, Бренан все още повтаряше обета си. Тиарнан щеше да бъде в безопасност. Литън се приближи към клетките, но разбира се, на благоразумно разстояние от решетките. Повече от сигурно бе, че беше чул за няколкократните опити на Бренан да премине през тях. След секунди влезе и Смити, следван от неколцина от главорезите му, и всички бяха въоръжени с пистолети. Време е да се събудите, госпожице Баум, обърна се Литън към нея с стържещ, монотонен глас. Сега ще правим експерименти с прекрасния ви мозък. Глава 30. Бренан скочи от земята, побъркващата ярост за пореден път обгръщаше съзнанието му. Трябваше да защити Тиарнан, която изглеждаше замаяна и премигваше сънено. Смити го огледа като плъх в клетка. Може би беше, но те нямаше да наранят неговата жена. Докоснете я и ще си платите за грешката, изръмжа войнат. Без значение колко ще ми отнеме, ще ви заловя и ще ви измъчвам с години, преди да ви позволя да умрете. Литън пребледня и отстъпи назад, Смити обаче само се усмихна и посочи добре въоръжените си главорези. Устата прави обещания, които обстоятелствата не могат да изпълнят. Затворен сте в клетка и ние разполагаме с оръжията. Тиарнан се изправи на крака и тръгна назад. Моля ви, доктор Литън. Ние сме на ваша страна, не си ли спомняте? Съжалявам, че се отнесох така, просто Сузана бе моя приятелка, но въпреки това ние сме съгласни с това, което правите и ще ви помогнем. Бренан разполага с парите, аз с контактите в новините й. Млъквай, сопна се Литън. Издадохте се. Мислиш ли, че съм толкова тъп точно сега да позволя една добра история и красиво лице да ме заблудят? Успокойте се, госпожице, каза Смити Стон, лишен от грубост. Боли по-малко, ако не се борите. Спокойствието на Смити или страхът на Тиарнан, изглежда, вдъхнаха кураж на Литън. Размислих, каза той, с разтегнати от изпълнената с жестокост усмивка. Бренан ще е първи. Ще го активираме, с което не само ще сложим ръка на богатството му, но ще се отървем от непрестанното биене в гърдите му. Бренан пусна ръцете си и се помъчи да изглежда възможно най-незаплашителен. Да, вземете мен. Ще ви се подчиня, само я пуснете. Литън изви глава назад и се изсмя. Никой никъде няма да ходи.
журналист на Свобода, разполагащ с тази история? Как ли пък не? Защо направо да не си тегля куршума? Не ни позволявай да те спираме, отвърна ти Арнан, а на Бренан му се прииска да я аплодира. Започваме. Веднага. Изведете го от тук и се погрижете да е завързан за стола, нареди Литън на Смити. Мъжът не помръдна. Девън съгласен ли е? Мислех, че той искаше да го изчакаме. Нямам никакво намерение да влизам в сблъсък с най-могъщия вампир в района, ако ме разбираш. Харесва ми кръвта във вените ми винаги да е в пълното си количество. Литън се завъртя и го погледна с изпъкналите си очи. Правиш онова, което аз ти наредя, чуваш ли ме? Вече не ни се налага да слушаме онзи позор, Девън. Джонс дърпа конците и преди по-малко от 20 минути ми се обади, за да ми даде зелена светлина. Ти отговаряш пред мен, над мен бодигардче, така че или прави каквото ти казвам, или се махай. Смити бе като въплъщение на спокойствието по време на цялата тирада на Литън, дори когато ученият започна да му крещи. И кимна, след като Литън приключи. Ти си шефът. Да, такъв съм. Не го забравяй, отвърна докторът самодоволно. Бренан не можеше да повярва, че ученият, за когото се предполагаше, че е гений, може да бъде в такова неведение относно реалността. Смити не беше някакъв си дресиран главорез. На мига можеше да се пресегне и да скърши врата на Литън. Явно Смити имаше причина да бъде тук, причина различна от заплащането. Или пък заплатата наистина си я биваше. Бренан също имаше пари. Ще използва тази си мотивация следващия път, когато му се отвори възможност да остане насаме с Смити. Погледна към ти Арнан, опитвайки се да й каже посредством езика на тялото и изражението на лицето си, че всичко ще бъде наред. Тя се взираше в него с такова безнадеждно, примирило се с падението изражение, а болката от видяното едва не го събори на земята. Ти Арнан, аз ще съм добре. Скоро ще се върна, но искам да не забравяш какво ти казах миналата нощ. Имай вяра в тях. И в мен. След това се загледа в очите й, запомняйки всеки детайл. Бренан, ако те отведат. Замлъкна и хвърли един поглед към Литън и Смити. Знаеш какво ще се случи. Аз ще направя всичко възможно да ти напомня. Да ти помогна да си спомниш, разбираш ли ме? Не се притеснявай. Ти Арнан му предложи колеблива успокояваща усмивка и малкият ти жест отново го извади от равновесие. Тя не се страхуваше за себе си, а за него. Колко трогателно, но се опасявам, че трябва да тръгваме, прекъсна ги Смити. Кимна към пазачите, намиращи се до контролните монитори. Изключете го. Те направиха нещо и изведнъж постоянното жужене, изпълващо стаята, спря. Беше така внезапно, че Бренан едва не изпусна шанса си. Вцепени се на място и така силно изстреля зова си за помощ по менталната им връзка, че Лекси несъмнено щеше да го чуе, освен ако не се бе върнал в Атлантида. Елате сега. Хванали са ти Арнан и ще експериментират с мозъците ни. Идвайте веднага. Опита се да им предаде и картина на местоположението им, ала Смити вече се приближаваше към клетката, здраво стиснал малко метално устройство. Хайде без изненади, става ли? Каза той. Навярно си забелязал, че приятелчетата ми са насочили пистолетите си към приятелката ти, а те са адски нетърпеливи да дръпнат спусъка. Толкова е трудно да си намериш добри и надеждни помощници тези дни. Бренан се напрегна, а всяка клетка в тялото му искаше да се нахвърля, да убива, да изтръгне ръката на Смити и да я използва, за да пребие Литън до смърт, но в този момент ти Арнан издаде странен звук, който го накара да се обърне, за да види как четирима мъже стояха около клетката и с оръжия, насочени към главата и гърдите й. В никакъв случай нямаше да пропуснат, не и от такова разстояние. Бренан кимна. Да, ще тръгна доброволно с вас. Сложи ръце на главата си и ги хвана една в друга, заемайки универсалната поза на затворник, но не пропусна да прикове Смити с поглед, който съвсем ясно отразяваше намеренията му. Ще те държа отговорен, ако някой от твоите приятелчета нарани и косъм от главата й. Смити присви очи, почти ги затвори и изръмжа уклончиво. Нямаше да получи нищо по-добро, така че Бренан излезе бавно от клетката си. Литън изприпка напред, като внимаваше да стои на няколко крачки по-далеч от Бренан. Каква изненада! Този мъж притежаваше мъдрост, макар и в малко количество. Преди да е напуснал стаята, Бренан се спря и погледна назад към ти Арнан. Вярваш ли ми? Попитая.
Да, отвърна тя, докато сълзите се стичаха по лицето й. С живота си. Войнат кимна, давайки обет пред самия Посейдон, че ще оправдае това доверие. Сетне последва Литън извън залата. Поведоха го през кратък път, надолу по един коридор, а после в друга стая. Тази беше огромна, с бели стени, блестящ метал и стръпчивия мирис на химикали, просмукан във въздуха. Литън се затича към големия стол, който заемаше по-голяма част от залата. Танцуваше около него като езичник, приготвящ се за човешко жертвоприношение. Бренан знаеше, кой всъщност щеше да бъде жертвеният агнец. Осъзна го в момента, в който чист, вледеняващ ужас и адреналин закипяха във вените му и доведоха инстинкта му да се бие или бяга до невиждани, неистови върхове. Смити присви очи и вдигна оръжието си, само че Бренан не се страхуваше от оръжия. Не се страхуваше за себе си. Всяка частица от този ужас бе за Тиарнан, останала сама в онази килия. Ако Бренан загубеше живота си, тя щеше да остане сама и да страда. Ето защо, без значение какво бяха на път да му сторят, той трябваше да оживее. Трябваше да оцелее. Те го приковаха към стола, но той и без това се даде без бой. Не се бореше. Стоеше безучастно, сдържайки яростта и желанието да ги избие до крак. Но в никакъв случай не можеше да скрие напълно безстрашния и побеснял воин, спотайващ се в него. Всеки, направил труда да се взре в очите му неволно, отстъпваше назад, в стремежа си да избяга от омразата, отразяваща се в тях. Всички, с изключение на Смити. Той просто кимна, очевидно разпознал побратим хищник и продължи да завързва Бренан към стола. Литън се приближи и постави металната каска на главата му и на мига усещане за клаустрофобия изправи Бренан на ногти. Усещане, което така и не го осени, по време на часовете, прекарани в клетката. Обезумял, знаейки, че трябва да намери начин да избяга, да открие начин, да не им позволи да ровят в мозъка му, се напрегна в кожените връзки, с които го бяха приковали към стола. Един от пазачите направи грешката да се приближи с милиметър по-близо, при което Бренан изметна глава назад и я заби в лицето на мъжа. Извика триумфално, след като чу пукащия звук и крясъка на охранителя, сетне се извърна назад към Смити, който стоеше от другата страна на стола. Не мога да кажа, че те обвинявам, друже, но така няма да стане, обясни Смити. След миг вдигна ръка и допря метална кутия към Бренан. Мощно, болезнено и разтърсващо електричество си проправи огнена следа през тялото му, извивайки го над стола и стегна стиснатата му челюст до такава степен, че чак черепът го заболя. Веднага щом жуженето и болката секнаха. Бренан се намери потрепващ на ръба на припадъка, неспособен да помръдне. Неспособен да защити Тиарнан, докато разумът му кънтеше в главата му. Провали се, провали се, провали се. След това Литън се изсмя и започна да се приближава към него, докато междувременно държеше проклетата каска в ръцете си. Скоро всичко ще свърши, господин Бренан, изгука той, сякаш говореше на дете. Толкова по-добре за мен. След тези си думи, той напъха главата му в шлема и започна да прикрепя електроди. Бренан опита да се бори отново, но мускулите не искаха да се подчиняват на заповедите дадени от мозъка му, а и след няколко секунди Смити му напомни защо не бива да се бори с случващото се. Онези оръжия все още са насочени към твоята жена. Наистина ли искаш да ни дадеш причина да стреляме? За миг в мъртвешките очи на Смити премина нещо. Може би проблясък на съчувствие, но изчезна набързо. Знаеш, че ще дам заповедта. Бренан се отпусна на стола и не помръдна отново, докато те не включиха машината и електричеството, изстрелващо се от шлема не разкъса мозъка му на парчета. Не можеше да се сдържи и започна да крещи.